13. В ранния съботен следобед индустриалната зона беше притихнала. Измити от дъжда, металните сгради проблясваха под смръщеното небе като излъскано старо сребро. Обикаляхме из лабиринта от улички, без да бързаме, едва с 30 км в час. Наоколо нямаше жива душа. Сградата на Куин беше заключена. Докато минавахме по край нея, аз извърнах глава и прочетох отново надписа «Xavier Export Co». Думите бяха майсторски гравирани в дебел лист неръждаема стомана, но с двата големи хикса надписът изглеждаше като несръчно любителско упражнение. Защо пише експорт? Обади се Дъфи. Доколкото знам, той внася стока, не е ли така? Как ще влезем? Запита Вилянуева. С взлом, отвърнах аз. Предполагам, че отзад. Сградите бяха долепени гръб до гръб, като пред всяка имаше добре уреден паркинг. Всичко останало в зоната бяха пътища или, в каретата между задните фасади, добре поддържани тревни площи, заградени с бетонни бордюри. Никъде не се виждаха огради. Заобиколихме карето. Върху сградата директно зад тази на Куин се четеше надпис «Полки Ист и Крис Мейдън, Кетеринг». Беше заключена и празна. Оттам се виждаше задната врата на Куин, метален правоъгълник, боядисан в убито червено. «Няма никой», каза Дъфи. На задната фасада на сградата на Куин, в близост до червената метална врата, имаше прозорец от матово стъкло. Може би беше на туалетна. Отгоре беше монтирана метална решетка. «Дали има аларма?» запита Вилянуева. «В нов офис като този», казах аз. «Положително. Свързана направо с участъка». «Съмнявам се», отвърнах аз. «За човек като Куин това не би било разумно. Той едва ли би желал да му се изсипва полиция всеки път, когато някой хлапак му счупи прозореца с камък. Тогава е към частна охранителна фирма. И аз така предполагам. Или собствените му хора го пазят. Та как ще подходим? Бързо. Влизаме и преди някой да е успял да реагира, се изнасяме. Можем да рискуваме 5 минути, 10 най-много. Един отпред, двама отзад. Точно така, кимнах аз. Ти мини отпред». Казах му да освободи ключалката на багажника и двамата с Дъфи слязохме от колата. Беше влажно и студено, духаше вятър. Взех штангата изпод резервната гума на Форда, затворих багажника и Вилянуева потегли. Двамата с Дъфи заобиколихме фирмата за кетеринг, пресякохме тревната площ и се спряхме пред прозореца. Долепих ухо до студената метална обшивка и се заслушах. Нищо не се чуваше. Огледах решетката на прозореца. Беше в формата на правоъгълна метална клетка, към фасадата с 8 болта, по два на всяка страна на правоъгълника. Самите болтове минаваха през заварени върху решетката кръгли шайби с размери на монета от четвърт долар. Главите им бяха колкото монети от 5 цента. Дъфи извади глока от кобура под мишницата си. Чух как новата твърда кожа изстърга по цевта. Аз опипах беретата в джоба на пълтото си. Стиснах штангата с две ръце. Долепих отново ухо до обшивката. Чух колата на Вилянуева да спира пред главния вход на сградата. Равномерният шум на двигателя се предаваше по металната конструкция. Шофьорската врата се отвори и затвори. Двигателят продължаваше да работи. Чух стъпките му по тротуара. «Бъди готова», казах аз. Усетих как Дъфи помръдна зад мен. В този момент юмрукът на Вилянуева задумка по предната врата. Забих штангата в металната обшивка на стената до един от болтовете на решетката. Успях да направя малка вдлъбнатина в обшивката. Подпъхнах штангата дълбоко между обшивката и решетката и я напънах с всички сили. Болтът удържа. Явно само минаваше през тънката обшивка и беше завит направо в някоя от стоманените гради. Смених ъгъла на штангата и напънах още веднъж. Втори път. Главата на болта се отчупи и решетката леко помръдна. Трябваше да счупя общо 6 болта. Това ми отне 30 секунди. Вилянуева продължаваше да думка по вратата. Никой не му отговаряше. Когато и шестият болт поддаде, аз сграбчих решетката и я обърнах на останалите два под 90 градуса, сякаш беше врата. Двата последни болта изквичаха възмутено. Вдигнах штангата и разбих матовото стъкло. Пресегнах се, напипах резето и отворих прозореца. Извадих беретата и се проврях в туалетната с главата напред. Туалетната представляваше малка кабинка, може би 1,20 на 1,80. Имаше само клозетна чиния и мивка с малко огледало без рамка над нея. Също и кошче за отпадъци. На една поличка бяха наредени рула туалетна хартия и книжни кърпи за ръце.
въгъла имаше кофа с парцал. Подът беше постлан с чист линолеум. Миришеше силно на дезинфекционен препарат. Обърнах се и огледах прозореца. Върху рамката беше завит малък сензор на алармена система. Но в сградата не се чуваше звук, не виеше сирена. Алармата беше от безшумните. Сигурно точно в този момент някъде звънеше телефон. Или на нечий компютърен екран мигаше сигнал за тревога. Излязох от туалетната в заден коридор. Нямаше никой. Беше тъмно. Обърнат с гръб към задната врата, аз напипах дръжката и я отворих. Чух как Дъфи се вмъкна зад мен. По време на основното си обучение тя сигурно бе прекарала 6-те задължителни седмици в Академията на ФБР в Куонти, кой още помнеше правилните движения. Хванала глока с две ръце, тя се плъзна край мен и зае позиция до вратата, която водеше от задния коридор към останалата част на сградата. Облегна се срамо на касата и вдигна пистолета с цевта нагоре, за да не ми пречи да мина. Аз пристъпих напред, разбих с ритник вратата и веднага приклекнах вляво с оръжие в ръка. Тя влезе след мен и зае същата поза вдясно. Бяхме попаднали в друг, по-тесен коридор, който минаваше по цялата дължина на сградата, чак до предната фасада. Вляво и вдясно имаше врати на стай. Общо 6, всичките затворени. «Давай напред», прошепнах аз. Там е Вилянуева. Опрени с гръб един в друг, с вдигнати нагоре пистолети, двамата се запромъквахме рачешката към главния вход, като пред всяка врата се спирахме и се ослушвахме. Вратите си оставаха все така плътно затворени. Добрахме се до входната врата и я отключихме. Вилянуева влезе и я затвори отново зад гърба си. В мазолестата си старческа рука стискаше Глок 17. Пистолетът изглеждаше като част от анатомията му. Аларма! Прошепна той. Безшумна, отвърнах шепнешком аз. Да побързаме тогава. Стая по стая, прошепнах аз. Усещането не беше приятно. Бяхме успели да вдигнем толкова шум, че ако в сградата имаше хора, те със сигурност знаеха точно къде се намираме. А самият факт, че досега не бяха наизлезли да видят какво става, показваше, че са достатъчно умни да си седят по стаите с зареден пистолет с вдигнат ударник, прицелен във вратата на височината на гърдите ни. Централният коридор беше по-малко от метър на ширина. Нямахме много място за маневриране. Не, усещането не беше никак приятно. Всички врати се отваряха наляво, така че аз пуснах Дъфи от лявата си страна, за да държи под прицел от срещния ред врати. Не исках всички да сме обърнати в една и съща посока, докато някой ни стреля в гръб. Вилянуева поставих отдясно. Неговата работа беше да удря по един ритник на вратите. Аз останах в средата, за да влизам пръв. Започнахме с първата стая вляво. Старецът ритна яко вратата. Ключалката поддаде, от касата се посипаха трески и вратата се отвори. Влязох вътре. Стаята беше празна. Беше 3 на 3, имаше прозорец, бюро и по край едната стена цяла редица кантонерки. Излязох веднага, в това време старецът разби от срещната врата и аз се втурнах в стаята. Тя също беше празна, но имаше неочакваното предимство, че преградната стена с съседната стая беше премахната и се озовахме в помещение 6 на 3, с две врати от към коридора. В помещението имаше три бюра. С компютри и телефони. Въгъла имаше закачалка, а на нея висеше дамско пълто. Пресякохме коридора и застанахме пред четвъртата врата. На третата стая. Вилянуева я разби с ритник и аз се вмъкнах пръв вътре. Още един квадрат 3 на 3. Без прозорец. Бюро, зад бюрото голяма коркова дъска за обяви. По дъската, списъци, забити с кабърчета. Голям персийски килим, постлан върху линолеума. Четири врати бяха проверени, оставаха още две. Избрахме си най-задната стая вдясно. Вилянуева ритна вратата. Влязох. Беше празна. 3 на 3, боядисана в бяло, с сив линолеум. Напълно празна. В нея нямаше нищо. Освен петна от кръв. Бяха почистени, но недостатъчно добре. По пода имаше кафяви криволици, където подгизналият парцал на празно се бе опитвал да ги попие. Кафяви пръски по стените. Някои избърсани, други пропуснати. Следи от стичащи се капки кръв описваха дълги ресни до пода. По край цоклите имаше засъхнала черно-кафява пихтиеста маса. Прислужницата, казах аз. Никой не отговори. Дълго време всички стояхме мълчаливо. После се върнахме в коридор и разбихме последната врата. Влязох вътре с насочен пистолет. И замръзнах на мястото си. Озовах се в затвор. Празен.
Беше 3 на 3 метра, с бели стени и нисък таван. Без прозорци. Подът беше застлан с сив линолеум. Върху него имаше дюшек. Върху дюшека, измачкани чершафи. Наоколо бяха разхвърляни десетки празни кутии от китайска храна. И пластмасови бутилки от минерална вода. Тук е била, каза Дъфи. Кимнах. Също като в мазето на къщата. Приближих се до дюшека и го повдигнах. На пода с пръст, с големи ясни букви бе написана думата справедливост. Отдолу беше днешната дата, 6 цифри, месец, ден и година, които то избледняваха, то отново ставаха плътни, когато тя бе потапила пръста си в нещо черно кафяво. Надява се да я открием, каза Вилянуева. Ако не днес, утре. Ако не тук, другаде. Умно момиче. Това с кръв ли е написано? Запита Дъфи. Стаята беше изпълнена с миризма на недоядена храна и на застоял въздух. И на отчаяние. Тя бе чула пред смъртните писъци на прислужницата. Две тънки врати я бяха делили от лобното и място. Може да е и соев сос, казах аз. Поне така се надявам. Преди колко време са я преместили? Погледнах най-близките кутии от храна. Може би преди 2 часа. Ах, подяволите! Да вървим, каза Вилянуева. Да я търсим. Само 5 минути, обади се Дъфи. Трябва да открие нещо, което да подхвърля на АТО. За свое оправдание. Нямаме 5 минути, отвърна старецът. 2 минути, казах аз. Грабвай каквото ти се изпречи, после ще го гледаме. Излязохме зад нишком от затворническата килия. Никой от нас не погледна повече към кланицата от среща. Дъфи ни поведе към стаята с килима. Умен избор, помислих си аз. Сигурно това беше кабинетът на Куин. Беше напълно в негов стил да си постеле персийски килим върху линолеума. Тя вдигна от бюрото му една дебела папка с надпис предстоящи и свали всички списъци и други хартии от дъската за обяви. Да вървим, повтори Вилянуева. Когато излязохме от сградата през предната врата, бяха изминали точно 4 минути, откакто се бях вмъкнал вътре през прозореца на туалетната. На мен ми се бяха сторили като 4 часа. Качихме се в сивия форт и след още 1 минута вече бяхме на шосе 1. Давай на север, казах аз. Към центъра на града. Известно време и тримата мълчахме. Дори не се поглеждахме. Мислехме си за прислужницата. Аз бях на задната седалка, а Дъфи отпред, с документите на Куин, разтворени в скутай. Движението по моста беше натоварено. Много хора бяха тръгнали към града на пазар. Караха внимателно. Асфалтът беше хлъзгав от дъжда и солените пръски от към морето. Дъфи прелистваше документите, като им хвърляше по един бърз поглед. Накрая наруши мълчанието. За голямо облегчение на всички. Всичко звучи много тайнствено, каза тя. Има 2 основни кода, за и ББ. Завиер експорт и Бизар базар, казах аз. Едното е експортната част от бизнеса, другото импортната, каза тя. Но очевидно двете са свързани. Като двете половини на едно цяло. Не ме интересува, казах аз. На мен ми трябва Куин. И Териса, добави Вилянуева. Ето ги прогнозните им финансови резултати, изчислени върху данни за първото 3-месечие, каза Дъфи. Тази година се очаква да достигнат оборот от над 22 милиона долара. Това е доста оръжие, мисля аз. 250 000 пътлака от най-евтините, казах аз. Или 4 танка Абрамс. Мосбърг, каза Дъфи. Познато ли ти е това име? Защо? Запитах аз. Взе току-що се е получила доставка от нещо, което се казва така. О, Ф. Мосбърки, синове, казах аз. Седалището им е в Нюхейвън, Кънектикът. Произвеждат гладкоцевни пушки. А какво е Пърсуейдър? Вид гладкоцевна пушка, казах аз. Мосбърк модел 500. Използва се в специалните полицейски части. За изпращане някъде Пърсуейдъри. 200 бройки. На обща стойност 60 000 долара по фактурата. А на практика в замяна на нещо, което се получава от ББ. Импорт-експорт, казах аз. Така стават тия неща. Само дето цените не съвпадат, каза тя. Фактурата за новата доставка, която трябва да пристигне в ББ, е за 70 000 долара. Така че ЗЕ получава 10 000 отгоре. Магията на капитализма, отбелязах аз. Чакай, има още нещо. Сега сметката излиза. 200 бройки Мосбърг Пърсуейдър плюс някакъв допълнителен артикул за 10 000 долара и сумата се изравнява.
че какъв е този допълнителен артикул? Запитах аз. Не пише. Какво ли може да струва 10 бона? Не искам и да знам. Дъфи зашумоля с хартиите. Кист и Мейдън, каза тя. Откъде са ми познати тия имена? От сградата зад Куин, казах аз. Фирмата за кетеринг. Той ги е наел, каза тя. Днес трябва да му доставят нещо. Къде? Не пише. Какво е това нещо? Също не пише. 18 бройки от нещо си, по 55 долара бройката. А сега на къде? Запита Вилянуева. Бяхме слезли от моста и поехме на северозапад, паркът остана вляво от нас. Влязохме направо в подземния гараж на Мишънъри Хаус. В една будка седеше наемен охранител с лъскава униформа, който ни записа номера, без да ни обръща ненужно внимание. Вилянуева му показа картата си от Абни му нареди да не мърда от мястото си и да не вдига много шум. Също и да не се обажда на никого. Зад будката му гаражът беше напълно притихнал. От около 80 клетки бяха заети не повече от десетина. Но между колите беше сивият Гранд Маркиз, който бях видял пред склада на Бек тази сутрин. Ето тук направих снимките, каза ми Дъфи. Отидохме до дъното на гаража и паркирахме в един отдалечен ъгъл. Слязохме от колата и взехме асансьора за един етаж, до главното фоайе. Там, сред банално импозантния мраморен декор, имаше указател на наемателите на сградата. Завиер Експорт се намираше на четвъртия етаж заедно с някаква адвокатска кантора на име Луис, Стрейнч и Гревил. Ние нямахме нищо против това съжителство. То означаваше, че на етажа ще има вътрешен коридор. Не бихме желали от асансьора да се озовем направо в офисите на Куин. Върнахме се в асансьора и натиснахме бутона за четвъртия етаж. Вратите се затвориха и моторът зави протяжно. Спряхме на 4. Отвън се чуха гласове. Звънецът над асансьора звънна отчетливо. Вратите се отвориха. Вляво от нас имаше махагонова врата с месингова табелка и надпис. М. Фрейм, Луис, Стрейнч и Гревил, адвокатска кантора. Вратата се отвори, от нея излязоха трима души, застанаха отвън и зачакаха един от тях да я затвори. Двама мъже и една жена. Бяха облечени небрежно елегантно, носеха кожени куфърчета и имаха доволен вид. Обърнаха се едновременно към нас и ни загледаха. Ние излязохме от асансьора. Те ни се усмихнаха и ни кимнаха, както се постъпва с непознати в тесен коридор. Може и да си мислеха, че сме техни потенциални клиенти. Вилянуева им се усмихна в отговор и посочи с глава към вратата на Завиер Експорт. Не търсим вас. Жената се провря по край нас и влезе в асансьора. Колегите й заключиха и я последваха. Вратите на асансьора се затвориха и кабината пое надолу. По дяволите! Каза Дъфи. Свидетели! Вилянуева посочи към вратата на Завиер Експорт. А и вътре има някой. Тия адвокати не се очудиха, че идваме тук в събота по това време. Явно знаят, че там има хора. Може да са си помислили, че имаме насрочена среща. Кимнах. Една от колите в гаража беше пред склада на Бек тази сутрин. Куин? Запита Дъфи. Много се надявам да е той. Разбрахме се нещо, каза Вилянуева. Първо Териса, после Куин. Променям плана, казах аз. Ако Куин е вътре, няма да мръдна от тук. След като сам ми е паднал на мушката. Но ние и без това не можем да влезем, възрази Дъфи. Видяха ни. Вие не можете да влезете, отвърнах аз. Аз мога. Какво? Сам? Така предпочитам. Аз и той, сами. Оставихме следи. Заличете ги тогава. Върнете се в гаража, качете се в колата и си тръгвайте. Охраната ще ви отметне като напуснали. След още 5 минути позвънете на телефона в офиса. Така ще оставите нови следи, които ще доказват, че между часа на напускането ви и часа на телефонния разговор не се е случило нищо. А ти? Охраната сигурно ще запише, че си останал в сградата. Съмнявам се, казах аз. Човекът не ми обърна внимание. Не мисля, че изобщо брои хората в колите. Записва само номерата. Тя не отговори. Освен това не ми пука, добавих. Аз съм труден за намиране. И възнамерявам за в бъдеще да стана още по-труден. Дъфи погледна вратата на адвокатската кантора. После на Завиер Експорт. После вратите на асансьора. И накрая мен. Е, добре, каза тя. Оставям те да се оправяш сам. Хем не искам, хем трябва, нали разбираш? Разбирам напълно, отвърнах аз. Териса може да е вътре с него, прошепна Вилянуева. Кимнах.
Ако е вътре, ще ви я доведа. Чакайте ме на края на улицата. 10 минути след телефонния разговор. Те се поколебаха за миг, после Дъфи постави пръста си върху бутона за повикване на асансьора. В шахтата се чу шум и машините се раздвижиха. Пази се, каза тя. Звънчето звънна и вратите се разтвориха. Двамата влязоха в кабината. Вилянуева ми хвърли един последен поглед и натисна бутона за гаража. Вратите се затвориха пред лицата им като театрална завеса. Аз се дръпнах назад и се облегнах на отсрещната стена до вратата на Куин. Сам се чувствах по-добре. Стиснах дръжката на беретата в джоба си и зачаках. Представях си как Дъфи и Вилянуева излизат от асансьора и крачат към колата. Изкарват я от гаража. Охраната ги отмята. Паркират зад ъгъла и звънят на справки. Получават номера на Куин. Обърнах се и забих поглед във вратата. Представих си Куин от другата и страна, седнал зад бюрото си, пред него телефонът. Гледах вратата, а сякаш виждах него. Първия път, когато го видях, беше в деня на ареста. Фрасконни беше подработил добре сирийца. Човекът се бе оставил изцяло в ръцете ни. Фрасконни беше много добър в подобни ситуации, зададяхме ли му ясна задача, той я изпълняваше. Сириецът донесе пари в брой от посолството си, всички заедно седнахме пред съдията и описахме банкнотите. Бяха общо 50 000 долара. Предположихме, че това е последната от няколко вноски. Белязахме по-отделно всяка банкнота. Поставихме знаки на самото куфърче, с безцветен лак изписахме инициалите на съдията върху металната рамка, до едната от пантите. Съдията написа клетвена декларация в потвърждение на извършеното, Фрасконни отведе сирийца, а двамата с Доминик заехме позиции да наблюдаваме трансакцията. Нейният фотограф вече бе разположил апаратурата си зад един прозорец на втория етаж през улицата, на 20 метра южно от кафенето. Съдията се присъедини към нас след 10 минути. Използвахме ван с логото на електрическата компания, оборудван с едностранно прозрачни стъкла, който Доминик бе взела на заем от ФБР. За по-убедително дори бе облякла трима новобранци с униформите на компанията и им бе раздала инструменти, за да разкопават улицата. Седяхме и чакахме. Не разговаряхме. В карусерията на вана беше задушно. Времето отново се бе затоплило. След 40 минути Фрасконни пусна сирийца. Той се зададе от към север. Беше му обяснено какво ще се случи, ако ни издаде. Доминик бе съставила сценария и Фрасконни му го бе предал. Ние не възнамерявахме, а едва ли можехме да изпълним заплахите си, но той нямаше как да го знае. Предполагам, че на него заплахите ни му бяха прозвучали правдоподобно, защото такива неща бяха ежедневие в Сирия. Той седна на една маса отвън на тротуара. Беше на 3 метра от нас. Постави куфърчето си на земята и го облегна на крака на масата. Келнерът дойде и взе поръчката му. След минута се върна с едно еспресо. Сириецът запали цигара. Изпуши я до половина и я смачка в пепелника. Сириецът чака, каза тихо Доминик в микрофона на магнетофона си. Идеята беше да записва в реално време случващото се, като един вид допълнително доказателство. Беше облечена с парадната си униформа, готова да извърши ареста. Изглеждаше много добре в нея. Потвърждавам, каза съдията. Сириецът чака. Сириецът допи кафето си и направи знак на келнера за още едно. Запали втора цигара. Той винаги ли пуши толкова? Запитах аз. Защо? Може да се опитва да даде знак на Куин. Не, каза тя. Все така пуши. Е, добре, съгласих се. Но сигурно имат сигнал за опасност. Няма да го използва. Фрасконни здравата го е сплашил. Седяхме и чакахме. Сириецът допуши и втората си цигара. Постави ръце на масата с дланите надолу. Забарабани с пръсти. Изглеждаше убедително. Като човек, очакващ някого, който леко закъснява. Запали трета цигара. Не ми харесва това пушене, заявих аз. Спокойно, така си пуши човекът. Изглежда притеснен. Куин може да го усети. Нищо му няма. Държи се нормално за ориенталец. Седяхме и чакахме. Наближаваше обяд. По тротуара ставаше все по-оживено. Куин приближава към мястото на срещата, каза Доминик. Потвърждавам. Куин приближава към мястото на срещата, повтори съдията. Погледнах на юг. Видях един стегнат, добре облечен мъж, малко под 40, 1,85 м на ръст и около 90 кг. С черна коса, леко посивяла на бакенбардите.
Беше с тъмно син костюм, бяла риза и вратовръзка в убито червено. Дрехите му бяха като на много други мъже във Вашингтон. Ходеше бързо, но отстрани движенията му изглеждаха бавни. Владееше добре тялото си. Очевидно беше в много добра физическа форма. Почти сигурно излизаше да тича сутрин. В ръката си държеше алуминиево куфърче Халибъртън. Абсолютно същото като на сириеца. На слънчевата светлина проблясваше като златно. Сириецът постави цигарата си в пепелника и едва махна с ръка. Отстрани изглеждаше леко напрегнат, което беше нормално. Да шпионираш врага си в центъра на неговата столица не е детска игра. Куин го забеляза и се приближи към него. Сириецът стана и двамата се здрависаха през масата. Усмихнах се. Схемата им беше доста изпипана. Един американец се ръкува с чужденец през маса в кафене. Подобни сцени бяха толкова типични за Джорджтаун, че никой не ги забелязваше. Двамата седнаха. Куин се намести удобно на стола си и постави куфърчето си на земята, успоредно с другото. Отстрани някой би могъл да си помисли, че двете тънки куфърчета са всъщност едно, двойно по-дебело. Куфърчетата са едно до друго, каза Доминик в микрофона. Потвърждавам, обади се съдията, куфърчетата са едно до друго. Келнерът се върна с второто еспресо на сириеца. Куин му каза нещо и човекът се отдалечи. Сириецът каза нещо на Куин, който се усмихна. Усмивката му показваше само едно, че владее изцяло положението. Че се чувства напълно доволен. Сириецът каза още нещо. Той добре си играеше ролята. Мислеше, че с това спасява живота си. Куин изви глава и затърси с поглед келнера. Сириецът вдигна цигарата от пепелника, извърна поглед в обратната посока и издиша дима право към нас. После отново остави цигарата в пепелника. Келнерът донесе поръчката на Куин. Голяма порцеланова чаша. Вероятно кафе с мляко. Сириецът отпи от еспресото. Куин от своята чаша. И двамата мълчаха. Нервничат, каза Доминик. Напрегнати са, казах аз. Почти приключват вече. Това е последната им среща. Целта е близо. И за двамата. Сега искат просто да довършат започнатото. Наблюдавайте куфърчетата, каза Доминик. Наблюдавам ги, отвърна съдията. Куин постави чашата си върху чинийката. Дръпна стола си назад. Протегна дясната си ръка. Вдигна куфърчето на сириеца. Куин взе куфърчето на сириеца, каза съдията. Куин се изправи. Каза нещо за довиждане, обърна се и си тръгна с бодра, пружинираща стъпка. Проследихме го с поглед, докато се загуби в тълпата. Сириецът плати сметката. После стана и пое на север. Фрасконни излезе от един вход, улови го за ръката и ни го доведе обратно. Доминик отвори задната врата на вана и Фрасконни го бутна вътре. Бяхме вече петима. В карусерията стана съвсем тясно. Отворете куфърчето, каза съдията. Отблизо сириецът изглеждаше много по-оплашен, отколкото през стъклото на вана. Потеше се и тялото му излъчваше неприятна миризма. Постави куфърчето на пода и се наведе над него. Изгледа ни един по един, штракна за купчалките и вдигна капака. Куфърчето беше празно. Чух как телефонът в Завиер Експорт иззвъня. Вратата на офиса беше дебела и звънът се чу приглушено и отдалеч. Но явно беше телефон и иззвъня точно 5 минути, след като Дъфи и Вилянуева бяха излезли от гаража. Звънна два пъти и някой го вдигна. Не чух разговора. Сигурно Дъфи щеше да се направи, че е набрала грешен номер. Предположих, че ще се опита да поговори с човека от среща достатъчно дълго, за да фигурира на разпечатката като пълноценен разговор. Но не по-дълго от една минута. Никой не разговаря с грешно набран номер повече от 60 секунди. Извадих беретата от джоба си и отворих вратата. Влязох в нещо като широко преддверие. Тъмна ламперия, дебел мукет. Вляво врата на офис, затворена. Вдясно друга врата на офис, също затворена. Точно срещу мен секретарско бюро. Зад бюрото някой, който в този миг затваряше телефона. Но не беше Куин. Беше жена. Около 30 годишна. Руса. С сини очи. Пред нея на дървена поставчица имаше пластмасова табелка. На табелката пишеше «Емили Смит». Зад гърба имаше закачалка за дрехи. На закачалката шлифер. А също и черна коктейлна рокля, все още завита в найлона от химическото чистене. Пресегнах се с лявата ръка зад гърба си и заключих вратата. Гледах Емили Смит право в очите. Тя също ме гледаше, без да мърда. Не се обърна нито вляво, нито вдясно към някоя от вратите на офисите.
Значи беше сама не погледна към чантичката или към чекмеджето на бюрото си. Значи беше невъоръжена. Ти трябваше да си мъртъв, каза тя. Тъй ли? Емили кимна неопределено, сякаш и беше трудно да смели новата информация. Ти си Ричър, каза тя. Полин увери, че те е очистил. Така е, отвърнах, аз съм призрак. Само не пипай телефона. Пристъпих напред и огледах бюрото й. По него нямаше нищо, което би могло да се използва като оръжие. Телефонът беше сложен, с много копчета, като малка централа. Наведох се и с лявата рука извадих кабела от входа му. Стани, наредих аз. Тя стана. Леко блъсна стола си назад и се изправи. Я да видим какво има в другите стаи. Няма никой, отвърна тя. В гласа й прозвуча оплаха, но сигурно казваше истината. Да видим все пак. Тя излезе иззад бюрото. Беше с една глава по-ниска от мен, облечена с тъмна пола и тъмна блуза. И с елегантни обувки, които сигурно щяха да отиват еднакво добре на вечерната й рокля. Хванах я за яката на блузата, допрях дулото на беретата до гръбнака и я подкарах пред себе си. Беше дребна и крехка. Косата й падаше назад върху ръката ми. Ухаеше на чисто. Най-напред проверих офиса отляво. Тя влезе първа, аз я отместих и се вмъкнах след нея, като веднага се дръпнах в страни, за да не ме застреля някой в гръб от отсрещната врата. Офисът беше най-обикновен. Доста приличен на големина. Бюро, персийски килим. Вътре нямаше никой. В дъното имаше туалетна. Малка кабинка с клозетна чиния и мивка. И в туалетната никой. Извърнах я назад и я поведох през секретарското помещение към отсрещния офис. Същото обзавеждане. Бюро, килим. И там нямаше никой. Нямаше и туалетна. Без да пускам яката й, отново я извърнах назад и я избутах в секретарското помещение. Спряхме се до бюрото. Няма никой, констатирах аз. Нали ти казах? Отвърна тя. Че къде са тогава всички? Тя не отговори. Усетих как тялото й се стегна, сякаш беше твърдо решена да не отговаря. По-конкретно къде е Териса Даниел? Запитах аз. Никакъв отговор. А Куин? Продължих. Никакъв отговор. Откъде знаеш името ми? Бек го каза на Завиер. Когато поиска разрешение да те вземе на работа. А Завиер направи ли справка за мен? Доколкото беше възможно. И даде разрешение на Бек. Очевидно. Че защо тогава тази сутрин накара Поли да ме очисти? Тя отново се стегна. Ситуацията се промени. От тази сутрин ли? Защо? Получи се нова информация. Каква? Не знам точно, каза тя. За някаква кола. Сигурно за Сааба. Изчезналите записки на прислужницата? Той си направи някои изводи, каза тя. Сега знае всичко за теб. Силно казано, казах аз. Никой не знае всичко за мен. Знае, че работиш за АТО. Както казах, никой не знае нищо за мен. Знае и защо точно си дошъл тук. Така ли? А ти знаеш ли? Той не ми каза. Каква е твоята роля в цялата история? Аз съм оперативен менеджер на фирмата му. Навих яката на блузата и около левия си юмрук из дулото на беретата се почесах по бузата, където от ударите на поли кожата бе подпухнала и започваше да ме сърби. Сетих се за куклата, за Джон Чапман Дюк, за двамата безименни бодигардове и за поли. Помислих си, че философски погледнато, не би ми струвало нищо да добавя и Емили Смит към списъка на убитите. Допрях дулото до главата й. В далечината се чу шум на излитащ самолет. Шумът се усили, докато машината набираше височина. Казах си, че спокойно мога да изчакам следващия и да дръпна спусъка. Никой нямаше да чуе. А тя сигурно си го заслужаваше. Или може би не. Къде е Куин? Запитах я. Не знам. А знаеш ли какво направи той преди 10 години? Излъжи ме или умри, Емили. Ако знаеше, щеше да ми каже. Може би от гордост, от желание да се чувства част от нещо, от усещане за собствена стойност. И тогава щях да я убия. Защото, ако знаеше какво е направил Куин и въпреки това работеше за него, без друго заслужаваше да умре. Не, никога не ми е разказвал, каза тя. Аз не го познавах преди 10 години. Сигурна ли си? Да, повярвах и. Знаеш ли какво се случи с прислужницата на Бек? И когато е искрен, човек може да каже не, но обикновено, след като се почуди малко. При това не то обикновено е придружено от контравъпрос.
Такава е човешката природа. С кого? Запита тя. Какво? Изпуснах въздуха от дробовете си. Е, добре. Прибрах беретата в джоба си, пуснах яката на блузата й, обърнах я към себе си и хванах двете й китки с лявата си ръка. С дясната вдигнах от бюрото кабела на телефона. Поведох я през офиса вляво към туалетната. Бутнах я в кабинката. Адвокатите от среща си тръгнаха, казах аз. В сградата до понеделник няма да има никой. Можеш да пищиш колкото си щеш, но никой няма да те чуе. Тя не отговори. Затворих вратата на туалетната. Усуках кабела около дръжката, после отворих до край вратата на офиса и завързах другия му край за нейната дръжка. Дори да дърпаше с всичка сила, нямаше да може да се освободи. Никой не може да скъса телефонен кабел с дърпане. Казах си, че след около час най-много ще се откаже, ще седне на чинията, ще пие вода от мивката, ще ползва туалетната и ще дочака до понеделник. Седнах на бюрото и предположих, че като оперативен мениджър сигурно разполага с твърде интересни документи. Но нямаше нищо такова. Най-интересното нещо, което открих, беше копия от поръчката Doc East и Maiden, фирмата за кетеринг. Поръчката беше за 18 бройки по $55 бройката. Някой беше написал най-отдолу бележка с молив. С женски почерк. Може би самата Емили Смит. Бележката гласеше. Агнешко, не свинско. Аз се извъртях назад на стола и се загледах във вечерната рокля в найлоновата обвивка. Погледнах часовника си. Моите 10 минути бяха изтекли. Слязох с асансьора до подземния гараж и напуснах сградата през аварийния изход. Пазачът изобщо не ме забеляза. Заобиколих карето и излязох в гръб на Дъфи и Вилянуева. Бяха паркирали на ъгъла и седяха в колата един до друг, загледани напред. Сигурно се бяха надявали да видят двама души, които да крачат заедно към тях. Аз отворих вратата и се вмъкнах на задната седелка. Те се обърнаха и като ме видяха сам, бяха видимо разочаровани. Нито единият от двамата, казах аз. Някой вдигна телефона, уточни Дъфи. Една жена на име Емили Смит. Оперативен мениджър на фирмата. Нищо не ми каза. Ти какво направи с нея? Заключих я в туалетната. До понеделник е извън играта. Трябваше да я попритиснеш малко, каза Вилянуева, да я изтръгнеш ноктите, например. Не е в мой стил, обясних аз. Но ако толкова държиш, върви ти. Тя си е горе, няма къде да избяга. Той само поклати глава и не мръдна от мястото си. И какво сега? Запита Дъфи. И какво сега? Запита Доминик. Бяхме още в карусерията на вана. Доминик Кол, съдията и аз. Фраскони бе отвел сириеца. Двамата с Доминик размишлявахме усилено, докато съдията припряно гледаше да си измие ръцете от кашата, в която го бяхме забъркали. Аз бях тук само като наблюдател, каза той. Не мога да ви дам правен съвет. Не би било коректно. Пък и, честно казано, не знам какво да ви кажа. Той ни изгледа неодобрително, отвори задната врата и се изниза. Дори не се обърна. Сигурно си го заслужавахме, след като бяхме избрали такъв патологичен темерут и досадник за свидетел. Непредвидени последици. Какво всъщност се случи? Продължи Доминик. Какво видяхме ние? Има само две възможности, казах аз. Едната е, че Куин чисто и просто е изработил човека. Класически номер. Подаваш му трохи, получаваш си парите, а като дойде време за последната вноска, му показваш среден пръст. А втората е, че действително си е офицер от разузнаването. И че това е легитимна операция, която доказва две неща, че Горовски снася информация и че за тази информация сирийците са готови да платят големи пари. Но той отвлече дъщерята на Горовски, каза тя. Това няма как да е била официална задача. И по-лоши неща са ставали, заявих аз. Той ги е мамил системно, каза тя. Съгласен съм с теб, кимнах. Наистина ги е мамил системно. И какво можем да направим по въпроса? Нищо, отвърнах аз. Защото, ако сега го арестуваш по обвинения, че е мамил сирийците за лична изгода, той веднага ще ти отговори, че не е така. Той всъщност им е заложил капан, за да ги разобличи и ще те прикани да докажеш обратното. И после не до там учтиво ще ни напомни да не си навираме носа в работите на разузнаването. Тя мълчеше. И още нещо, продължих аз. Дори и наистина да ги е мамил, не се сещам в какво всъщност бих могъл да го обвиня. Има ли в устава клауза,
която да забранява на един офицер да взима пари от идиоти в замяна на чист въздух? Не ми е известно. Нито пък на мен. Така или иначе, сирийците ще побеснеят, каза тя. И справо. В края на краищата те са му платили половин милион долара. Длъжни са да реагират. В името на собствената си гордост. Дори да е действал законно, той е поел огромен риск. Половин милион риска. Те ще тръгнат да го гонят. А той не може просто така да изчезне. Ще трябва да остане на поста си. На мушката им. Помислих малко и казах. Но ако няма намерение да изчезва, защо му е било да им иска всичките тия пари? Тя не отговори. Погледнах часовника си. Помислих си, това, а не онова. Или може би този път по изключение, и това, и онова. Половин милион долара са прекалено много пари, казах аз. Много за какво? Много за сирийците. Просто не си струва. Скоро ще има прототип. После пробна партида. До няколко месеца ще има поне стотина завършени бройки, които ще се охраняват в някой склад от някой сержант. Биха могли да си купят една за 10 000 долара. Ще намерят някой алчен ефрейтор да им я продаде. Може дори да откраднат една. И после просто да я разглобят, за да узнаят замисъла и принципа и на действие. Е, добре, сирийците са глупави като бизнесмени, каза Доминик. Но нали чухме запис с гласа на Куин? Той има половин милион долара в банката. Погледнах отново часовника си. Знам. Това е неоспорим факт. Е, и? Пак са много пари. Сирийците не са по-глупави от който и да било друг. Никой току-така не оценява една метална стрела на половин милион долара. Но нали знаем, че толкова са платили? Ти сам каза, че това е неоспорим факт. Не е така. Казах само, че Куин има половин милион долара в банката. Това е неоспоримият факт, от което не следва, че са му ги дали сирийците. Останалото са чисти догадки. Какво? Куин е специалист по Близкия изток. Той е умен и покварен. Мисля, че твърде рано си се отказала. От какво съм се отказала? Да го наблюдаваш. Къде ходи, с кого се среща? Колко са потенциално неприятелските за нас режими в Близкия изток? Поне 4-5. Представи си, че той дойдва или 3 едновременно. Или всички по-отделно. Като всеки си мисли, че работи само за него. Представи си, че пробутва един и същ номер вече 3-4 пъти. Това обяснява защо има половин милион в банката за нещо, което според никого не струва половин милион. И ти смяташ, че той мами всички? Погледнах отново часовника си. Може би, отвърнах. А може и с един от тях да е играл честно. Може така да е почнала цялата история. Отначало да си е мислил да играе честно с един единствен, предпочитан клиент. Но те са отказали цената, която им е поискал, та затова той е решил да разшири пазара. Трябваше да наблюдавам повече кафенета, каза тя. Не трябваше да се задоволявам с сирийца. Може да има фиксиран маршрут, казах аз. Много отделни срещи една след друга. Като инкасатор. Беше ред на Доминик да погледне часовника си. Е, добре, каза тя. В момента той отнася парите на сирийца у дома си. Кимнах. И след малко ще излезе, за да се срещне с следващия. Така че се обади на Фраскон и да понаблюдава Куин още малко. Да го проследи, като се връща в града. Ако се срещне с някого и разменят куфърчета, той е някой веднага да бъде прибран. Може накрая да се окажете с 10 празни куфърчета в ръцете, но може и едно от тях да не е празно и тогава играта продължава. Тя огледа вътрешността на вана. Погледна касетофона в ръцете си. Не мисли за това, казах аз. Нямаме време за театрални изпълнения. Само ти и Фраскони. Към склада, наредих аз. Ще трябва да го погледаме. Имаме нужда от подкрепление, каза Дъфи. Там сега ще бъдат всички. Надявам се да са всички. Прекалено опасно е. Ние сме само трима. Всъщност си мисля, че те отиват някъде другаде. Може вече да са тръгнали. Къде отиват? Не сега, казах аз. Да караме поред. Виляно е вададе газ и фордът се отдели от бордюра. Чакайте, извиках. На следващата пряка свий вляво. Искам да проверя още нещо. През няколко преки беше подземният гараж, където бях оставил куклата в багажника на колата му. Виляно е възпря форда до един пожарен кран и аз се измъкнах. Слязох по рампата за коли и се поспрях, докато очите ми свикнат с тъмното.
Намерих гаражната клетка, в която бях оставил черния Линкълн. В клетката и сега имаше кола. Но не черен Линкълн. Зелено Subaru Legacy Metallic, от туристическата модификация, онази с големите колела и вградения багажник на покрива. На задния прозорец имаше стикер с американското знаме. Собственикът беше патриот. Но не чак до там, че да си купи американски автомобил. Обходих от край до край двете съседни редици коли, за да се убедя още веднъж, макар вече да бях убеден. Не бяха открили Сааба, а Линкълна не липсващите бележки на прислужницата, а липсващия си колега куклата. Сега знае всичко за теб. Кимнах на себе си в полумрака. Никой не знае всичко за някого. Но можеше да се предположи, че вече знаят за мен повече, отколкото ми се искаше. Върнах се по обратния път и излязох навън. Изкачих се по рампата за коли на дневна светлина. Денят беше облачен и сив, големите сгради хвърляха сянка на улицата, но се чувствах така, сякаш ме осветяваше ярък прожектор. Качих се във Форда и тихо затворих вратата. «Всичко наред ли е?» запита Дъфи. Не отговорих. Тя се извърна на седалката и ме погледна. «Всичко наред ли е?» повтори тя. «Трябва да измъкнем Елиот от там». «Защо?» «Открили са куклата». «Кой го е открил?» «Хората на Куин». «Как?» «Не знам». «Сигурен ли си?» каза тя. «Може да го е открила градската полиция. Подозрителен автомобил, паркиран толкова време». Поклатих глава. Ако беше полицията, щеше да отвори багажника. Сега целият гараж щеше да бъде отцепен като място на престъпление. Щеше да гъмжи от униформени. Тя не отговори. «Положението вече е извън контрол», продължих аз, така че позвани на Елиот. На мобилния му телефон. Нареди му да изчезва. Да вземе с себе си Ричард и Елизабет. И готвачката. С кадилака. Ако трябва, да извади пистолет и да ги арестува. Да намери мотел и да се покрие. Тя бръкна в чантичката си за Нокията. Натисна бутона за бързо набиране. Зачака. Аз отмервах времето на ум. Едно позвъняване. Второ. Трето. Четвърто. Дъфи ме погледна разтревожено. И тогава Елиот отговори. Дъфи въздъхна облегчено и му даде нарежданията си, кратко, ясно и настойчиво. После прекъсна връзката. «Как е?» запитах аз. Изглеждаше много облегчен. Кимнах и. Имаше право да е облегчен. Едва ли му е било много забавно да клечи зад онази картечница с гръб към морето, да се взира в далечината и да не знае какво ще го връхлети. Или кога. «Да вървим», казах аз. «Към склада». Виляно Ева отново отлепи колата от бордюра. Знаеше пътя. Два пъти бе наблюдавал склада заедно с Елиот. В продължение на цели два дни. Пое на югоизток през центъра на града и се приближи към пристанището от към северозапад. И тримата мълчахме. Опитах се да направя оценка на щетите. Случилото се представляваше истинска катастрофа. Абсолютен провал. Но заедно с това и освобождение. Изясняваше всичко. Никакви преструвки повече. Измамата беше разкрита. Сега бях техен враг и нищо повече. Както и те мой. Чувствах се свободен. Виляно Ева си разбираше от работата. Правеше всичко както трябва. Отначало заобиколи склада в радиус от три преки. От всички страни. През уличките и пролуките между сградите успявахме да зърнем склада набързо. Четири страни, четири бързи погледа. Около сградата нямаше паркирани коли. Вратите бяха плътно затворени. Прозорците не светеха. «Къде са всички?» запита Дъфи. «Нали уж уикендът им беше толкова важен?» «Важен е», казах аз. «Мисля, че много даже. Мисля също, че в поведението им има логика. Но какво всъщност правят?» «Не сега», казах аз. «Първо да влезем да видим персуейдерите. И какво получават в замяна?» Виляно Ева паркира през две сгради на северо-исток, пред една врата с надпис «Превъзходни вносни препарирани животни». Заключи Форда, тримата тръгнахме на югозапад, заобиколихме склада на бек и излязохме към сляпата страна, на която нямаше прозорци. Служебният вход към офиса беше заключен. Погледнах през задния прозорец на офиса, нямаше никой. Заобиколих от другата страна и хвърлих един поглед към секретарското помещение. И там нямаше никой. Стигнахме до небоядисаната сива врата и спряхме пред нея. Беше заключена. «Как ще влезем?» запита Виляно Ева. «Ето как», казах аз и извадих от джоба си връзката ключове на куклата. Отключих вратата.
Алармата тихо забибипка. Влязох и запрелиствах бележките по дъската за обяви, докато намерих кода и я изключих. Червената лампа угасна, светна зелена и бибипка не то престана. Явно не са тук, каза Дъфи. Нямаме време да правим оглед. Трябва да намерим Териса. Вече усещах миризмата на оръжейна смазка. Тя се носеше във въздуха и се примесваше с другата миризма, на непрана вълна от килимите. Само 5 минути, казах аз. И след това медалът от АТО не ти мърда. Заслужаваш медал, каза ми Доминик. Обаждаше се от обществен телефон в кампуса на Джорджтаунския университет. Така ли? Спипахме го. Лъсна му задникът. Свършено е с този тип. Кои са били? Иракчаните, каза тя. Можеш ли да си представиш? Има логика, отвърнах аз. Веднъж вече им насинихме задниците, за следващия път искат да са готови. Ама какво нахалство, а? Как стана? Точно по същия начин както преди. Само дето този път куфърчетата бяха Самсонайт, а не Халибъртън. Преди това спипахме иранеца или ванеца. И двамата с празни куфърчета. Но после си ръкчанина ударихме джакпота. Автентичните чертежи. Сигурна ли си? Абсолютно, отвърна тя. Обадих се на Горовски и той потвърди по серийния номер в долния ъгъл. Кой наблюдава размяната? И двамата. Аз и Фрасконни. Плюс неколци на студенти и преподаватели. Размяната стана в университетското кафене. Какви преподаватели? Единият е професор по право. Какво точно видя той? Всичко. Но за същинската размяна не мога да се закълна. Бяха много ловки, като фокусници. Куфърчетата бяха напълно еднакви. Достатъчно ли е според теб? Въпроси, на които трябваше да отговоря другояче. Коин можеше да твърди, че иракчанинът вече е притежавал чертежа от неизвестен източник. Можеше да намекне, че човекът, просто така, обичал да си го носи със себе си. Можеше да отрича, че изобщо е станала размяна. Но тогава се сетих и за сириеца, иранеца, ливанеца. И за всичките пари на Коин в банката. Жертвите на измамата щяха да са доста озлобени. Можеше да изявят желание да дадат показания при закрит процес. Държавният департамент сигурно щеше да им предложи нещичко в замяна на показанията им. А и отпечатъците на Коин щяха да бъдат на куфърчето иракчанина. Той едва ли бе носил ръкавици при размяната. Би било твърде подозрително. Така че си казах, че това, с което разполагаме, е достатъчно. Имахме ясна схема, имахме необяснимите долари в сметката на Коин, имахме строго секретен проект на армията на САЩ в ръцете на иракски шпионин, имахме двама военни полицаи и един професор по право, готови да потвърдят как е станало всичко, накрая имахме и отпечатъците на Коин подръжката на куфърчето. Достатъчно е, казах аз. Върви да го арестуваш. Къде да ида? Запита Дъфи. Ще ти покажа, отвърнах аз. Минах покрай нея и пресякох секретарското помещение. През вътрешната врата влязохме в стайчката от към склада. Компютърът на куклата си стоеше кротко на бюрото. Мръсният донапрен все така се подаваше от прокъсаната тапицерия на стола. Намерих електрическия ключ и запалих осветлението в склада. През стъклената преграда се виждаше всичко, електрокарът, стелажите с килими. Но по средата на складовото помещение имаше още нещо. 5 купа дървени каси, всеки един колкото човешки ръст. Бяха разделени на 2 групи. От едната страна бяха 3 купа стари съндъци, доста по-охлузени и с надписи на кирилица, върху които бяха нанесени с шаблон характерните усукани арабски писмени знаци. Явно това беше вносът на Бизар-Базар. Близо до вратата имаше 2 купа нови дървени каси с логото на Мосбърг, Кънектикът. Това пък очевидно беше поредната доставка на Завиер Експорт. Импорт-експорт, разменна търговия в най-чист вид. Честната размяна не е кражба, както би казал Йон Гарбър. Нищо особено, какво ще кажеш? Запита Дъфи. 5 купа съндъци. За 140 000 долара очаквах доста по-голяма сделка. Мисля, че сделката е голяма, отвърнах аз. Може би не по количество, а по важност. Я да хвърлим един поглед, каза старецът. Излязохме от стайчката в откритото пространство на складовото помещение. Двамата с Виляноева свалихме най-горната каса с надпис Мосбърг. Беше тежка, а лявата ми ръка още беше отпаднала. А и гръдният кош ме болеше. В сравнение с тях разбитата ми уста не беше нищо. На един тезгях Виляноева намери чук за вадене на пирони.
Разкова капака на касата. Повдигна го и го положи на пода. Касата беше пълна с стиропорени бобчета. Зарових ръка в тях и напипах дълга пушка, завита във восъчна хартия. Разкъсах хартията. Беше Мосбърг 500 Персуейдър. От късата модификация. Без приклад. С пистолетна ръкохватка. С 47 см цев 12 калибър, 7,5 см патронник, вместимост 6 патрона под цевта, цялата от оксидирана стомана, с черна пластмасова ложа, безмерни прибори. Неогледно, безмилостно оръжие за близък уличен бой. Дръпнах ложата, механизмът изштрака, храт-храт. Плавно като куприна. Дръпнах спусъка. Затворът изчатка като на японски фотоапарат. Виждате ли някъде патрони? Запитах аз. Ето, каза Вилянуева. В ръката си държеше кутия Бренеке Магнум, зад гърба му имаше отворен кашон с няколко дозини такива кутии. Разпечатах две, заредих 6 патрона в магазина, прещраках затвора, за да вкарам един в цевта, и добавих 7. После поставих на предпазител, понеже това Бренеке не е сачми за ярибици. Бренекето представлява куршум от масивна мед с тегло 28,5 грама, което напуска дулото на Персуейдъра с начална скорост около 1800 км в час. Един такъв куршум може да пробие дупка в плътна тухлена стена, колкото да мине човек през нея. Положих пушката на тезгяха и разопаковах още една. Заредих и нея и я поставих до първата. Видях, че Дъфи ме наблюдава. Пушката е за това, казах аз. Ако е празна, не ти върши работа. Върнах празните кутии от Бренеке в кашона и затворих капака. Вилянуева отглеждаше останалите каси, в ръката си държеше някакви листа. Това тук прилича ли ти на килими? Запита той. Не до там, отвърнах аз. А според митническите документи, подписани от някой си Тейлър, пратката съдържа ръчно тъкани килими от Либия. Все пак е нещо, казах аз. Този Тейлър можеш да го дадеш на АТО. Нека проверят банковите му сметки. Може изведнъж да им се издигнеш в очите. Та какво всъщност има в тях? Какво се произвежда в Либия? Нищо. Фурми. Всичко това е руско, каза Вилянуева. Касите са минавали на два пъти през Одеса. Изнесени са за Либия, оттам веднага са натоварени на друг кораб и са реекспортирани за насам. В замяна на 200 персуейдера. Само защото на някого му е скимнало да се прави на мъж по улиците на Триполи. А в Русия, за разлика от Либия, се произвежда какво ли не. Кимнах. Я да видим точно какво. Касите бяха 9 на брой, наредени на 3 купа. Свалих най-горната от близкия куп и Вилянуева я подхвана с чука. Отворихме капака и отдолу се показаха калашници, завити в телаш. Най-обикновени автоматични карабини АК-47, каквито в момента вървяха на улицата по около 200 долара парчето, при това доста стари. Не можех да си представя някакви изтупани типове с якета North Face да заменят чисто новите си Heckler Koch 5 за подобен буклук. Втората каса беше по-малка и също пълна стелаж, сред който бяха наредени автомати АКСУ-74. Това са умалени производни на калашника, доста недодялани, но вършат работа. Тези тук също не бяха нови, но поне изглеждаха поддържани. Пак нищо особено. На запад има поне 10 вида оръжия от същия клас, всяко едно от които е по-добро от малкия калашник. Командирите на НАТО едва ли се плашеха особено от него. Третата каса беше пълна с 9-мм пистолети Макаров. Повечето стари и издраскани. Макаров е примитивно оръжие, прекопирано без капка въображение от древния Валтер П.П. Съветите никога не са имали вкус към късите огнестрелни оръжия. За тях да стреляш с пистолет е все едно да мяташ камъни. Пълни буклуци, казах аз. Стават само за претопяване в котви за лодки, например. Заехме се с втория куп и още от най-горната каса изскочи нещо далеч по-интересно, снайперски карабин и вал с вграден заглушител. Тази пушка е била строго секретна до 1994 година. Когато Пентагонът е успял да се добере до един екземпляр. Тя е изцяло метална, без дървени части, с сгъваем приклад. Стреля с специални дозвукови 9-мм патрони. При изпитания е установено, че куршумът и пробива всички видове бронежилетки от разстояние до 500 метра. Спомних си, че на времето това бе предизвикало доста сериозни притеснения сред американските военни. В касата имаше 12 броя. В следващата, още толкова. Солидни, качествени оръжия. При това не лоши на вид.
Сигурно добре щяха да подхождат на якетата North Face. Особено на уния, черните, с сребриста подплата. Скъпи ли са? Запита Вилянуева. Вдигнах рамене. Трудно е да се каже. Зависи на кого ги продаваш. Но цената на една западна карабина от същия клас, било Вайма или Зигзауер, е около 5 бона, ако е нова. Е, явно, че цената по фактура е отишла само за тях. Да, сериозни оръжия са това. Само дето няма да вършат кой знае каква работа на бандите в Южен Лос-Анджелис. Така че едва ли ще вървят скъпо. Да тръгваме, каза Дъфи. Дръпнах се крачка назад, за да погледна през стъклената стена и задния прозорец на офиса към улицата. Следобедът напредваше. Времето беше мрачно, но още не бе започнало да се свечерява. Не сега, отвърнах. Вилянуева отвори последната каса на втория клуб. А това какво е, по дяволите? Каза той. Приближих се. Пак талаш. А сред талаша, източена метална тръба с малка дървена ложа. И в нея затисната тумбеста ракета, готова за стрелба. Трябваше да се позагледам, за да я позная. Това е РПГ-7, казах. Противотанкова базука. Пехотно оръжие, изстрелва се от рамо. Нещо като гранатомет. Само дето не изстрелва граната, а малка ракетка с реактивен двигател. Нещо като дълбоко проникващия орган, обади се Дъфи. Нещо такова, казах аз. Но с взривен заряд. И взривява танкове. Това е идеята. Че на кого смята да го продава Бек? Нямам представа. На наркопласьори. Не е невъзможно. Това нещо върши добра работа срещу къща. Или срещу блиндирана лимузина. Ако главният ти конкурент се е снабдил с бронирано БМВ, това е стоката, която ти трябва. Или на терористи. Каза тя. Кимнах. А също и на уния от качалки, неофашистите. Проблемът е много сериозен. С тия гранатомети е много трудно да се прицелиш. Ракетата е прекалено голяма и бавна. В 90% от случаите дори при слаб насрещен вятър пропуска целта. Което не е голяма утеха за онзи, когато удари по погрешка. Вилянуева разкова следващия капак. Още един, същият като този. Трябва да се обадим на АТО, каза Дъфи. А също и на ФБР. И то веднага. Не сега, повторих аз. Междувременно Вилянуева отваряше последните два съндъка. Чуваше се шум на скърцащи пирони и цепещо се дърво. Тук има нещо още по-странно, каза той. Погледнах. Във всяка каса имаше по една широка ярко-жълта метална тръба с прикрепен под нея електронен блок за управление. Извърнах очи нагоре. Това се нарича ХРАЛ, казах. Съседен ГРАЛ. Руска ракета земя-въздух. С термонасочване. Позна. За сваляне на самолети, така ли? Попита Дъфи. Кимнах. Особено добра работа върши при хеликоптери. Какъв е обхватът? Близо 3000 метра. Чрез това нещо може да се свали пътнически самолет. Кимнах. В близост до летището. При излитане. Например, от кораб в Ист Ривър. Представете си да го ударят, докато набира височина от Ла Гуардия, и той да падне в Манхатън. Ами че това си е нов 11 септември. Дъфи гледаше изумено жълтите тръби. Невероятно. Каза тя. Това вече не е играчка за наркопласьори, казах аз. Това си е оръжие на терористи. Повече от ясно. Бек разширява пазарния обхват. Тук има достатъчно оръжие за цяла терористична организация, която може да направи с него какви ли не порази. Трябва да разберем кой е купувачът на ракетите и за какво му трябват. В този момент до вратата се чуха стъпки. И прищракване на затвор на автоматичен пистолет, който вкарва патрон в цевта. И човешки глас. Никога не ги питаме за какво им трябват, каза гласът. Прибираме им парите и толкова. 14, беше Харли. Устата му зееше като грозна дупка над козята брадичка. Виждах проядените му жълти зъби. Усмихваше се. В ръката си държеше пара Орднанс П-14. Това е сполучливо канадско копие на Колт 1911, но за неговите ръце явно беше твърде тежко. Китките му бяха тънки и хилави. По-добре би му подхождал един дамски Глок 19 като на Дъфи. Видях, че свети, каза той. Рекох си, я да видя какво става. После погледът му се спря на мен. Аха, Полимай е оплескал работата, каза той. А пък ти си му докарал гласа по телефона пред мистър Завиер. Показалецът му беше на спусъка.
Половин секунда се ругах на ум, задето бях допуснал да се вмъкне, без да го забележа. После се замислих как най-добре да го обезвредя. Казах си, ако го убия, преди да сме научили къде е Териса, Виляно Ева ще ме убие мен. Няма ли да ме запознаеш с приятелите си? Каза той. Това е Харли, казах аз. Никой не отговори. Кои са тези хора? Запита Харли. Мълчах. Ние сме федерални агенти, обади се Дъфи. И какво правите тук? Запита Харли сякаш от любопитство. Беше в нов костюм. От лъскав черен плат. С сребриста вратовръзка. Изкъпан, с измита коса. Конската му опашка този път беше пристегната с скромно кафяво ластиче. Работим, каза Дъфи. Той кимна разбиращо. Ричард знае как постъпваме ние с жени агентки, обясни той. С очите си го видя. По-добре се спасявай поединично, Харли, казах аз. Корабът потъва. Смяташ ли? Не смятам. Знам. Аз пък не мисля така. Ако компютрите не лъжат, нашата обща приятелка, оная в гумения чувал, нищо не им е казала. Още чакат доклад от нея. Право да ти кажа, имам чувството, че са я забравили вече. Ние не работим с компютри. Още по-добре. Вие сте любители, никой не знае, че сте тук, а пък аз съм ви хванал на мушка. Поли също ме държеше на мушка, подметнах аз. С пистолет. С два. За миг той отмести очи. После пак се взря в мен. Аз съм по-умен от Поли. Ръцете на тила. Всички вдигнахме ръце и сплетохме пръсти зад тила си. Ричар има берета, продължи той. Това го знам със сигурност. Хващам се на бас, че имате още два глока, най-вероятно 17-ица и 19-ица. Искам да ги видя наредени на пода, един по един, полека и без щуроти. Никой не помръдваше. Харли завъртя пистолета в ръката си към Дъфи. Първо жената, каза той. С два пръста. Дъфи бръкна с лявата ръка под якето си и извади глока, стиснат между палеца и показалеца й. Пусна го на пода. Аз посегнах с ръка към джоба на якето си. Стой! Извика Харли. На теб ти нямам вяра. Той пристъпи напред, протегна ръка и притисна дулото на пистолета си в долната ми устна, точно там, където ме бе ударил и умрукът на Поли. После с лявата ръка бръкна в джоба ми. Извади беретата и я пусна на пода до глока на Дъфи. Ти си наред, подвикна той на Виляно Ева, без да отмества пистолета от устата ми. Стоманата стържеше разклатените ми зъби. Старецът пусна своя глок на пода. Харли протегна крак и подритна трите пистолета зад гърба си. После направи крачка назад и каза, а сега и тримата до стената. Извъртя се така, че да ни държи на прицел, докато ние се наредихме в редица, с гръб към стената. Има още един с нас, каза Виляно Ева. Но излезе за малко. Грешка, помислих си аз. Харли само се усмихна. Че извикай го тогава, каза той. Кажи му да дойде веднага. Виляно Ева не отговори. Неуспешният му опит за хитруване се оказа капан за самия него. Извикай го. Повтори Харли. Или стрелям. Никой не помръдваше. Извикай го или ще й пусна един куршум в бедрото. Телефонът е у нея, каза Виляно Ева. В чантичката ми е, добави Дъфи. А къде ти е чантичката? В колата. Умно, помислих си аз. А колата къде е? Запита Харли. Наблизо. Оня торъс пред магазина за препарирани животни ли? Дъфи кимна. Харли се поколеба. Обади се от телефона в офиса, каза той. И повикай човека. Не му знам номера, каза Дъфи. Той я изгледа. Имам го запаметен в телефона, обясни тя. Не го знам наизуст. Къде е Териса Даниел? Запитах аз. Харли само се усмихна. Няма да отговори, помислих си. Добре ли е? Запита Виляно Ева. Само нещо да й се случи. Нищо и няма, каза Харли. Като нова е. Да донеса ли телефона? Запита Дъфи. Заедно ще идем за телефона, каза Харли. След като подредите тия съндъци както си бяха. И как сте ги разхвърляли. Не трябваше да го правите. Той пристъпи към Дъфи и опря дулото на пистолета в слепоочието й. Аз ще чакам тук, каза той. Заедно с жената. Тя ми е за страховката. Виляно Ева ме погледна. Вдигнах рамене. Явно ние двамата бяхме определени да разчистим терена. Пристъпих напред и взех чука от пода. Виляно Ева взе капака на първия грал. Погледна ме още веднъж. Поклатих едва забележимо глава, колкото само той да види.
С какво удоволствие в този момент бих забил чука в тиквата на Харли. Или още по-добре в устата му. Щях веднъж завинаги да му реша стоматологичните проблеми. Но с чук не се излиза срещу луд, който е опрял пистолет в главата на заложник. Освен това междувременно ми бе дошла по-добра идея. За осъществяването и трябваше да си дадем вид, че послушно изпълняваме каквото ни каже. Така че кротко стисках чука и чаках Виляно Ева да постави капака върху дебелата жълта тръба. Ударих го един-два пъти отстрани с умрук, докато пироните се наместиха в първоначалните си дупки, после ги зачуках, изправих се и отново зачаках. По същия начин заковахме и втория трал. Повдигнахме касата и я поставихме върху другата. После заковахме РПГ-ТА и ги наместихме точно в същия ред, в който ги бяхме намерили. След това снайперските карабини вал. Харли ни наблюдаваше внимателно, но полека-лека започна да се успокоява. Ние му се подчинявахме. Виляно Ева явно разбра какво целя. Той беше доста схватлив. Намери капака за съндъка с пистолет и Макаров. Преди да го положи върху съндъка, се спря за момент. Ти работи харчат ли се? Запита той. Идеално. Помислих си аз. Тонът му беше разговорен, леко озадачен. Изразяваше професионален интерес, като на служител от АТО. Че защо да не ги купуват? Рече Харли. Понеже са чист буклук, отвърна старецът. Ти пробвал ли си ги? Харли поклати глава. Чакай да ти покажа нещо, казах аз. Става ли? Пистолетът му беше плътно притиснат към слепоочието на Дъфи. Какво да ми покажеш? Бръкнах в съндъка и извадих един Макаров. Издухах полепналите стърготини и го вдигнах. Беше стар и издраскан. Много примитивен механизъм, казах аз. Те на практика са опростили оригиналната система на Валтер. Направо са я съсипали. И той, както и Валтерът, е двойно действащ автоматичен пистолет, но дръпни спусъка и ще видиш разликата. Вдигнах пистолета към тавана, подпрях го отзад само с палеца си за ефект и натиснах спусъка. Механизмът изстърга жално като скоростен лост на стара кола, когато отказва да превключи, и от усилието пистолетът се посука на една страна в ръката ми. Пълен буклук, повторих аз. Повторих движението още веднъж, като се мръщех пресилено на стържещия звук и на нестабилната хватка. Умряла работа, казах аз. С това нещо можеш да оцелиш някого само ако му опреш дулото в корема. Хвърлих пистолета обратно в съндъка. Виляно Ева намести капака. На твое място бих се замислил, Харли, продължавах аз. Ако пробутваш такъв буклук на клиентите си, репутацията ти отива на кино. Не е мой проблем, каза той. Аз съм никой. Само работя тук. Зачуках пироните един по един, без да бързам, сякаш бях уморен. Дойде ред на касата с малките калашници. После на онази с големите. Тези може евентуално да ги продадете на Холивуд, каза Виляно Ева. Да снимат исторически филми. За друго не стават. Заковах пироните и повдигнахме касата върху останалите. Вече целият внос на Бизар-Базар беше подреден на три стегнати купа, точно както ги бяхме заварили. Харли ни наблюдаваше, опрял пистолета в главата на Дъфи. Но китката му се беше изморила и показалецът не лежеше плътно върху спусъка както преди. Беше го преместил нагоре, към рамката, за да поеме част от тежестта на оръжието. Виляно Ева плъзна касата с Мосбергите по пода към мен. Намери капака. Бяхме отворили само една от касите. Почти свършихме, казах аз. Виляно Ева намести капака. Чакай малко. Извиках. Забравихме две отвън. Отидох до тезгяха и вдигнах единия пърсуейдър. Загледах се в него, сякаш го разучавах. Виждаш ли това тука? Казах на Харли, като посочих лостчето на предпазителя. Транспортират ги на предпазител. Не е правилно, може да повреди жилото на ударника. Свалих предпазителя, увих пушката във восъчната хартия и я зарових в стиропорните бобчета. Отидох да взема другата. И тая е така, казах аз. Абе нищо не става от вас, момчета, обади се Виляно Ева. Качественият ви контрол издиша от всякъде. Свалих предпазителя и пристъпих към касата. Изведнъж се извъртях на пета, дръпнах спусъка и прострелях Харли в корема. В помещението сякаш избухна бомба. Гигантското бренеке буквално сряза Харли на две. Хем беше там, хем вече го нямаше.
Трупът му лежеше на две части на пода, въздухът беше пълен с лютив дим, с горещата миризма на кръвта му и звоняте на стомашно-чревното му съдържание. Дъфи пищеше истерично, понеже човекът, който допреди миг бе стоял до нея, изведнъж бе изчезнал в някаква експлозия. Ушите ми кънтяха. Пищейки, Дъфи отскочи в страни от растящата локва кръв и мръсоти в краката й. Виляно Ева я прихвана и я задържа до гърдите си, аз дръпнах ложата на Пърсуейдъра да презарядя и се обърнах към вратата в случай, че оттам ни очакваха още изненади. Но такива нямаше. След малко конструкцията на склада престана да вибрира, слухът ми бавно се възстанови и известно време в настаналата тишина чувах само шумното дишане на Дъфи. Аз бях точно до него, каза тя. Но вече не си, казах аз. Което е важното в случая. Виляно Ева я пусна и отиде да вдигне пистолетите от мястото, където ги бе сритал Харли. Извадих втория зареден Пърсуейдър, развих го от хартията и го поставих на предпазител. Харесват ми тия пушки, казах аз. Вършат работа, съгласи се Виляно Ева. Преместих двете пушки в лявата си ръка и с дясната поставих беретата в джоба си. Докарай колата, Тери, казах аз. Сигурно някой вече звъни в полицията. Той излезе през предната врата, а аз погледнах през прозореца към небето. Беше облачно, но все още светло. Сега какво? Каза Дъфи. Сега отиваме някъде и чакаме, отвърнах аз. Чаках вече повече от час, седнал на бюрото си, гледах телефона и се надявах Доминик да ми позвани. Тя бе изчислила, че с кола до Маклиин се стига за около 35 минути. Но понеже бе тръгнала от кампуса на Джорджтаунския университет, аз прибавих още 50 заради натовареното движение. Още 10 за оценка на обстановката в къщата на Куин. Самият арест едва ли бе отнел повече от минута. Още 3 да му сложи белезниците и да го отведе до колата. Общо 59 минути, от начало до край. Но вече бе минал цял час, а тя не се обаждаше. На 70-та минута започнах да се притеснявам. На 80-та бях силно разтревожен. Точно на 90-та изкарах една кола от гаража и тръгнах да я търся. Тери Виляно Ева паркира Форда върху напукания асфалт пред входа на офиса и остави двигателя да работи. Да се обадим на Елиот, казах аз. Да видим къде и да отидем да чакаме при него. Какво да чакаме? Попита Дъфи. Да мръкне, отвърнах аз. Тя отиде до колата и взе чантичката си. Извади телефона и натисна бутона за бързо избиране. Започнах да броя на ум позвъняванията. 1, 2, 3, 6. Не отговаря, каза Дъфи. Изведнъж лицето й се проясни. После отново помръкна. Включи се гласовата поща, каза тя. Това не ми харесва. Да вървим, казах аз. Къде? Погледнах часовника си. После небето. Рано е, помислих си. Към пътя, който излиза на брега, казах аз. Преди да тръгнем, загасихме осветлението и заключихме склада. Вътре имаше твърде много и твърде добра стока, за да я оставим да я разграбят. Виляно Ева караше. Дъфи седеше до него. Аз бях сложил двата Пърсуейдъра до себе си на задната седалка. Излязохме по криволичещите улички от района на пристанището. Минахме по край паркинга, където Бек държеше сините си ванове. Излязохме на магистралата и по край летището поехме на юг, в обратната посока на града. От магистралата хванахме познатия път на изток, към брега. Бяхме единствената кола по него. Небето беше прихлупено и сиво, от морето духаше силен вятър и виеше по край страничните огледала на Форда. Във въздуха се носеха капки вода. Може би дъжд. Или морска пяна, понесена от ураганния вятър на километри навътре в морето. Но иначе беше все така светло. Рано е, помислих си отново. Я пак пробвай Елиот, казах аз. Дъфи извади телефона. Набра номера. Допря апарата до ухото си. Чух в слушалката 6 глухи иззвънявания и после шепота на включилата се гласова поща. Тя поклати глава, натисна копчето и прекъсна връзката. Ясно, казах аз. Тя се изви на седалката си и ме погледна. Сигурен ли си, че са напуснали къщата? Забеляза ли костюма на Харли? Запитах аз. Черен, отвърна тя. Ефтин. Но за него си е едва ли не смокинг. Отговаря на представата му за вечерно облекло. А в офиса на Емили Смит висеше черна коктейлна рокля. Явно смяташе да се преоблича. Вече беше с елегантни обувки на краката. Мисля, че се подготвя банкет. Тсист и Мейдън, каза Виляно Ева.
кетеринг. Точно така, казах аз. 18 коверта по $55 на глава за тази вечер. На поръчката Емили Смит си бе отбелязала нещо. Не свинско, агнешко. Кой не яде свинско? Някой, който спазва кашер. Също и рабите, казах аз. Либийците, например. Доставчиците им, с други думи. Точно така, казах отново аз. Смятам, че тази вечер ще поливат началото на сътрудничеството си. Според мен всичките руски железа в съндъците са били нещо като символична първа доставка. Също и персуейдерите. Колкото да покажат един на друг, че могат да си имат доверие. Сега ще се почерпят по този случай и ще завъртят истински бизнес. В къщата ли? Кимнах. Като място е много внушително. Усамотено, драматично. Освен това има голяма трапезария. Старецът включи чистачките. Предното стъкло се замаза и стана на черти. Пръските бяха все пак морска пяна, която вятърът носеше хоризонтално във въздуха. Пълна с сол. Има и още нещо, казах аз. Какво? Мисля, че Териса Даниел е част от сделката. Какво? Мисля, че се готвят да им я продадат заедно с пушките. Една симпатична руса-американка. Мисля, че тъкмо тя е добавката за $10,000. Те мълчаха. Не забелязахте ли какво каза Харли за нея? Че е като нова. Те мълчаха. Мисля, че са я хранили и са се грижили за нея, и никой не я е докоснал, продължих аз. А си мислех, Поли едва ли щеше да се занимава с Елизабет Бек, ако Тери само беше под ръка. С цялото ми уважение към Елизабет. Те мълчаха. Сега сигурно я къпят и подготвят, казах аз. Те мълчаха. Мисля, че скоро ще отпътува за Триполи, казах аз. Част от сделката. Нещо като бонус. Виляно Ева даде газ. Вятърът около чистачките и страничните огледала зави още по-силно. След 2 минути стигнахме мястото, където бяхме устроили засада на бодигардовете, и той отново намали. Бяхме на 8 км от къщата. Теоретически вече се виждахме от прозорците на горния етаж. Старецът спря колата на средата на шосето, тримата проточихме шеи и се загледахме в далечината. С маслинено-зеления шевролет стигнах до Маклиин за 29 минути. Спрях колата на средата на шосето на 200 метра от резиденцията на Куин. Намираше се в закътен буржуазен квартал. Беше тихо, тревата беше добре поливана, къщите се приличаха лениво на слънцето. Самите къщи бяха построени върху парцели от 4 декара, добре скрити зад плътни живи плетове. Алеите за коли към гаражите бяха наскоро асфалтирани. Чуваше се песен на птички и накъсаното съскане на дъждовални уредби. Във въздуха се носеха водни кончета. Вдигнах крака си от спирачката и оставих колата да пропълзи още 100 метра напред. Къщата на Куин беше облицована отвън с тъмни дъски от кедрово дърво. Пътеката към входа й беше покрита с каменни плочи. От двете страни имаше млади смърчове и рододендрони, заобиколени от нисък каменен бордюр. Къщата беше с малки прозорци, стрехите й се спускаха стръмно надолу, от което имаше вид, сякаш ми е обърнала гръб. Колата на Фрасконни беше паркирана на алеята към гаража. Беше маслинено-зелен шевролет, същият като моя. Вътре не седеше никой. Предната й броня беше опряна плътно до вратата на гаража. Гаражът беше нисък и продълговат, с три клетки. И трите затворени. Не се чуваше никакъв звук, освен пеенето на птиците, съскането на дъждовалните уредби и жуженето на насекоми във въздуха. Спрях зад колата на Фрасконни. Гумите ми тихо поскърцваха върху горещия асфалт. Слязох и извадих беретата от кобура. Свалих предпазителя и закрачих по каменните плочи към входа. Вратата беше заключена. В къщата не се чуваше звук. Погледнах през прозорчето към вестибюла и не се виждаше нищо. Само някакви тежки безлични мебели, каквито има в луксозните резиденции под найем. Заобиколих от към задната страна. Там имаше покрита с плочи веранда с огнище за барбекю. Плюс квадратна дървена маса, леко посивяла от слънцето и влагата, с 4 стола. И белезника в платнен чадър. И ливада с ниски вечно зелени храсти. И ограда от кедрово дърво в същия наситен цвят като облицовката на къщата, която скриваше двора от към имота на съседите. Опитах вратата от към кухнята. Беше заключена. Погледнах през прозореца. Нищо. През следващия прозорец също. През третия прозорец видях Фрасконни, който лежеше по гръб. Беше точно по средата на всекидневната.
От двете му страни имаше канапе и два фотьойла с тъмни дамаски. Цветът на мокета отиваше на маслинено-зелената му униформа. Беше застрелен с един куршум в челото. 9 мм. Смъртоносен. Дори през стъклото на прозореца виждах ясно правилната кръгла дупка с бордюр от спечена кръв, както и белезникавия цвят на черепната му кост под разкъсаната кожа. Под главата му имаше локва кръв. Беше попила в мокета и вече се съсирваше в плътна черна маса. Не исках да проникна в къщата през приземния етаж. Ако Куин беше още вътре, той щеше да ме причака на горния, където щеше да има тактическо предимство. Затова замъкнах дървената маса от верандата до гаража и се покатерих на покрива. Оттам се добрах до един от прозорците на втория етаж. Счупих стъклото с лакът. Набрах се на ръце и с краката напред се вмъкнах в спалнята за гости. Вътре миришеше на застояло. Минах през стаята и излязох в някакъв коридор. Спрях се и се заслушах. Не се чуваше нищо. В къщата явно нямаше жива душа. Цареше тишина. Мъртвило. Никакви следи от жив човек. Затова пък миришеше на кръв. Пресякох коридора и открих Доминик Кол в голямата спалня. Лежеше по гръб на леглото. Чисто гола. Дрехите й бяха разкъсани. Той я бе удрил си умрук в лицето колкото да я зашемети, след което я бе заклал. Гърдите й бяха напълно отрязани с голям остър нож. Видях го. Беше забит в гърлото и после обърнат с острието нагоре, като през непцето й бе проникнал в мозъка. До тогава бях виждал какво ли не. Веднъж се бях свестил след терористична атака, за да открия долната челюст на някакъв мъж, забита в бедрото ми. Трябваше да избърша разкъсаната му на кайма плът от очите си, за да мога да виждам на къде пълзя. 20 метра си проправях път по колене през купчини от човешки ръце и крака, препъвах се в откъснати глави, като същевременно притисках с ръце корема си, за да не изпаднат навън собствените ми черва. Бях виждал хора, застреляни от упор с тежка картечница, пулверизирани на розова пара от противотанкови мини или сгърчени в безформена въглена маса. Но никога не бях виждал нещо, подобно на обезобразения труп на Доминик Кол. Повърнах на пода и за пръв път поне от 20 години заплаках. И какво сега? Запита Виляно Ева 10 години по-късно. Отивам сам, отвърнах аз. Идвам с теб. Не дай да спориш, казах. Само ме закарай малко по-близо. Полека. Колата беше сива, денят беше сив, а бавно движещите се предмети се забелязват по-трудно от бързо движещите се. Старецът вдигна крак от спирачката, докосна леко гъста и колата потегли с около 15 км в час. Извадих беретата и резервните пълнители. Общо 43 патрона, без двата, изстреляни в тавана на Дюк. Проверих и двата пърсуейдера. 13 патрона без един в корема на Харли. Всичко 56 патрона срещу по-малко от 18 души. Не знаех кой друг е в списъка на гостите, но Емили Смит и самият Харли със сигурност отпадаха. Глупаво е да ходиш сам, каза Виляно Ева. Глупаво е да ходим двамата, възразих аз. Може да ни опушкат още докато се приближаваме. Той не отговори. Вие по-добре изчакайте отвън, предложих аз. Виляно Ева не отговори и на това. Колкото и да искаше да ми пази гърба, той още повече държеше да си върне Териса, но заедно с това явно разбираше, че да се доберем пеша до една укрепена и изолирана къща в последните минути на деня няма да е особено забавно приключение. Затова просто караше полека колата, докато накрая вдигна крака си от гъста, постави лоста на неутрална позиция и я остави да спре по инерция. Не искаше да натиска спирачките, за да не ни издаде от блясъкът от стоповете. Бяхме на около 400 метра от портата. Вие чакате тук, казах аз. Докато приключи всичко, Виляно Ева извърна глава в страни. Трябва ми един час, казах аз. И двамата се поколебаха за момент, после кимнаха. После се обаждате на АТО, продължих аз. Ако до час не се върна. По-добре да им се обадим още сега, предложи Дъфи. Не, казах аз. Първо искам един час. От АТО ще арестуват Куин. Каза тя. Да не мислиш, че ще го оставят да се измъкне. Видяното преди 10 години отново изплува пред очите ми и аз поклатих глава. Тогава наруших всички разпоредби и заобиколих всички процедурни правила. Напуснах място на извършено престъпление, без да докладвам на полицията. Създавах пречки пред правосъдието наляво и надясно. Изоставих Доминик в спалнята и Фрасконни в дневната. Изоставих и колата им пред гаража.
Запалих моята, върнах се в офиса, взех от оръжейния склад един 22 калибров Ругер стандарт с вграден заглушител и тръгнах да търся кутиите с събраната от Доминик информация. Вътрешното чувство ми подсказваше, че Куин ще мине през една последна спирка, преди да отпътува за Бахамските острови. Че някъде си е скътал това-онова за всеки случай. Фалшиви документи за самоличност, голяма пачка банкноти или нещо друго. И че едва ли ги държи в службата си или у дома. Куин беше твърде интелигентен, за да направи подобна грешка. И твърде предпазлив. Сигурно държеше нещата си някъде на тайно място. Реших да пробвам на стария му адрес, фамилната къща в Северна Калифорния, която бе наследил от родителите си, от баща си железничар и неговата съпруга домакиня. Почеркът на Доминик беше равен и четлив. Двата кашона бяха изпълнени до край с бележките й. Бяха подробни и изчерпателни. Безупречни. Докато ги четях, сърцето ми се късаше. Намерих адреса на къщата му в Калифорния в една биографична справка от 8 страници, която тя му бе съставила. Беше къща с 5-цифрен номер край някакво шосе в района на Юрика. Предположих, че е доста осамотена, далеч извън най-близкото населено място. Отидох в административния отдел на ротата и си издадох на свое име всички нужни заповеди и пътни листа. Поставих служебната берета и малкия ругер с заглушителя в пътната си чанта и тръгнах към летището. Трябваше да попълня на гишето някакви документи, за да ми разрешат да внеса заредени оръжия на борда. Нямах никакво намерение да ги давам на багаж. Казах си, че не е изключено Куин да вземе същия полет. Ако го бях видял сред пътниците на летището или в самолета, щях без колебание да го очисти още там, на място. Но не го видях. Качих се на самолета за Сакраменто и след като излетяхме, обходих пътеката от край до край и огледах лицата на всички пътници, един по един. Нямаше го. После си седнах и до края на полета останах неподвижно на мястото си, вперил поглед напред. Стюардесите ме заобикаляха отдалеч. На летището в Сакраменто на Ехкола. Подкарах на север по междуштатска магистрала М5 и после отбих на северозапад по шосе 299. Пътят беше много живописен, виеше се между планините. Но аз дори не поглеждах в страни, а следях само жълтата линия пред себе си. Понеже бях летял на запад през 3 часови зони, имах 3 часа преднина, но въпреки това, когато стигнах границите на окръг Юрика, вече се смрачаваше. Намерих шосето, на което се намираше къщата на Куин. Беше тясна, извиваща се асфалтова ивица, която пресичаше хълмовете в посока север-юг, успоредно на национална магистрала 101. Самата магистрала се виждаше в ниското. От колата ясно различавах две непрекъснати реки от светлини. Едната бяла, устремена на север, и другата червена, на юг. Макар да не я виждах, посредата сигурно имаше разделителна мантинела. Вероятно някъде наблизо се намираше железопътната гара или депо, където бе работил бащата на Куин. Намерих къщата. Подминах я, без да намалявам скоростта. Беше най-проста дървена хижа на един етаж. Вместо пощенска кутия имаше старо ведро. Малката ливада отпред изглеждаше некосена и буренясала от години. На 500 метра по-нататък обърнах, угасих фаровете и се върнах 200 метра. Паркирах колата зад някаква изоставена крайпътна закосвалня с продънен покрив. Слязох и се изкачих на 30 метра по хълма. Завих на север, извървях 300 метра и се озовах точно зад къщата. В здрача различих тясна веранда и до нея неголямо отъпкано пространство, където можеха да паркират коли. Явно на тази къща по-често и се използваше задната, а не предната врата. Вътре не се виждаше светлина. Прашните избелели завеси на прозорците бяха спуснати до половина. Мястото изглеждаше запуснато и необитаемо. По шосето не минаваха никакви коли. Слязох полека по склона и бавно заобиколих къщата, като се спирах и се ослушвах до всеки прозорец. Вътре нямаше никой. Предположих, че Куин ще паркира отзад и ще влезе през вратата на кухнята, затова разбих предната врата и минах през нея. Вратата беше стара и тънка, натиснах я, докато касата леко поддаде, след което я ударих с юмрук малко над ключалката. Чу се звук от разцепване на дърво и вратата се отвори. Влязох, затворих я и я подпрях с един стол. Отвън нищо нямаше да се забелязва. Вътре беше тъмно, усойно и миришеше на мухъл. В кухнята работеше хладилник, значи електричеството не беше прекъснато. Стените бяха облепени с пожълтели тапети.
Имаше общо 4 стаи, кухня с трапезария, дневна и две спални. Едната спалня беше малка, другата още по-малка. Предположих, че по-малката е била на Куин като дете. Между тях имаше и баня. Бели плочки, мивка и туалетна чиния, с петна от ръжда. 4 стаи плюс единична баня не представляват особено трудна задача за претърсване. Открих почти веднага това, което търсех. Повдигнах парцаливия килим в дневната и отдолу се показа квадратен капак, изрязан в дъските на пода. Ако беше в коридора, можех да предположа, че отдолу има мазе. Но капакът беше по средата на дневната. Взех една вилица от кухнята, мушнах я в пролуката и повдигнах капака. Показа се плитко дървено съндъче, вградено в градореда. В него имаше кутия от обувки, увита в найлон. В кутията имаше $3000 и два ключа. Сигурно ключовете бяха от гарови или летищни сейфове. Взех парите и оставих ключовете на мястото им. Затворих капака и върнах килима отгоре. Седнах на един стол и зачаках с беретата в джоба и с ругера, поставен на скута ми. «Пази се», каза Дъфи. «Разбира се», отвърнах аз. Виляно Ева не се обади. Слязох от Форда. Беретата беше в джоба на якето ми. Във всяка ръка стисках по един пърсуейдър. Веднага отбих в страни от пътя, слязох на скалите и се запрокрадвах към къщата. Зад облаците все още се процеждаше дневна светлина, но аз бях облечен в черно, пушките в ръцете ми бяха черни, освен това не ходех по платното и се надявах, че няма да ме забележат. Вятърът духаше право в лицето ми и носеше солени пръски. Пред мен бушуваше океанът. Скоро щеше да започне отлив. Чувах как гигантските вълни се стоварваха върху брега, докато подводното течение засмукваше пясък и чакъл. Зад следващия завой видях, че са запалили прожекторите на стената. Те сияеха с синкава светлина на фона на навъсеното небе. Това означаваше, че откъм къщата почти нямаше вероятност да ме видят, понеже прожекторите им светеха в очите. Изкачих се обратно на шосето и затичах по средата. Приближих се до стената колкото ми се стори безопасно, после отново се смъкнах надолу и тръгнах по брега. Океанът бушуваше буквално в краката ми. Във въздуха миришеше на сол и водорасли. Скалите бяха хлъзгави. След всяка вълна вятърът ме обсипваше с пръски морска пяна. Спрях се да си поема дъх. Ясно беше, че този път нямаше как да заобиколя стената с плуване. Би било лудост. Морето беше твърде бурно. Нямах никакъв шанс. Вълните щяха да ме подхвърлят като коркова тапа, докато ме сплескат в скалите. Освен ако преди това подводното течение не ме замъкнеше към дълбините. Не мога да я заобиколя, не мога да я прескоча, следователно трябва да мина през нея. Изкачих се обратно на скалите и навлязох в осветената зона колкото се можеше по-далеч от портата, там, където основите на стената се спускаха стръмно към брега. Като се придържах плътно до стената, запълзях към портиерната. Бях облян в светлина, но откъм къщата никой не можеше да ме види, понеже стената беше много по-висока от мен и ме закриваше. Тревожеха ме единствено заровените в земята сензори на натиск. Пристъпвах колкото се може по-леко и се надявах, че не са поставили сензори и покрай самата стена. Сензор явно нямаше, защото се добрах до портиерната без проблеми и се осмелих да надникна вътре през една пролука между пердетата. Видях стаичката на Поли, ярко осветена отвътре, видях и неговия заместник, който най-съвестно се излежаваше на дивана му. Не го бях виждал преди. Беше мъж горе-долу на възрастта на Дюки с неговия ръст. Може би малко по-дребен от мен. Беше ми важно да изчисля точния му ръст. Предположих, че е с около 5 см по-нисък. Облечен беше джинси, бяла тениска и джинсово яке. Явно нямаше да участва в банкета. Една мъжка пепеляшка, оставена да пази портата, докато другите се забавляват. Допуснах, че е сам. Сигурно точно в този момент охраната беше в намален състав. Но не бях готов да се обзаложа. Ако те бяха поне минимално съобразителни, щяха да поставят още един на главния вход на къщата и трети на прозореца в стаята на Дюк. Както знаеха, че Поли не бе успял да се справи с мен, така можеха да предположат, че и сега се навъртам наоколо. Не можех да си позволя да вдигам шум, като застрелям новия. Вълните се блъскаха в брега, вятърът виеше, но това едва ли беше достатъчно, за да заглуши изстрела на беретата. А по принцип никакъв звук на света не е в състояние да заглуши изстрелването на Бренеке Магнум от дулото на Мосбърг Пърсуейдър.
Затова се дръпнах крачка назад, положих двата пърсуейдера на земята и свалих пълтото и якето си. После свалих и ризата и я навих плътно около левия си юмрук. Опрян с гръб на стената, заех позиция до самия ръб на прозореца. С ногтите на дясната си ръка започнах тихичко да почуквам в долния ъгъл на стъклото, който беше закрит от завесата. Получи се закачлив ритмичен звук, сякаш мишка потропваше по перваза. Направих го 4 пъти и тъкмо протегнах ръка за пети, когато с периферното си зрение видях, че светлината в прозореца угасна. Това означаваше само едно. Новият се бе надигнал от дивана и бе залепил лице за стъклото, за да види що за нахално същество нарушава спокойствието му. Така че аз още веднъж пресметнах на ум височината му, замахнах с лявата си ръка и с обвитие в платиум рук разбих прозореца, а милисекунда по-късно и носа му. Той се смъкна като покосен, аз се пресегнах през дупката и вдигнах резето. Отворих прозореца и прескочих вътре. Човекът седеше на пода. От носа и раните по лицето му шуртеше кръв. На дивана зад него имаше гладко цевна пушка. Той беше буквално на 2 метра от нея. На 3 от телефоните. Но беше напълно извън строя. Разтърси глава, за да се посвести, и ме погледна. «Ти си Ричард», каза той. От устата му също шурна кръв. «Правилно. Нямаш никакъв шанс. Смяташ ли?» Той кимна. «Имаме заповед да стреляме на месо. По мен ли?» Той отново кимна. «До кого е тази заповед?» «До всички. От Завиер, нали?» Той отново кимна. Обърса носа си с опакото на ръката. «И хората ви ще я изпълнят ли?» «Няма съмнение. А ти?» «Аз май не. Обещаваш ли?» «Май да. Е, добре», казах аз. Замислих се дали да не го питам още някои неща. Можеше да откаже да ми отговаря. Но пък аз можех да го сритам няколко пъти и да го принудя. Накрая обаче си казах, че всъщност нямам особена нужда от отговорите му. За мен нямаше голяма разлика дали в къщата има 10 или 12, или 15 потенциални врагове, нито с какво са въоръжени. Щяха да стрелят на месо. Или те, или аз. Така че се дръпнах крачка назад и тъкмо се чудех как да постъпя с него, когато той ме улесни в решението ми, като наруши току-що даденото обещание. Надигна се от пода и се хвърли към дивана. Аз го пресрещнах с един ляв в гърлото. Беше доста силен удар. Достатъчен, за да смачка ларинкса му. Той падна на 4 крака и умря от задушаване. При това бързо, за около минута и половина. И да исках, с нищо не можех да му помогна. Все пак не съм лекар. В продължение на 1 минута стоях напълно неподвижно. После облякох ризата си, излязох обратно през прозореца, взех пушките, сакото и пълтото, върнах се в стаята и през отсрещния прозорец погледнах към къщата. По дяволите! Промърморих тихо и извърнах глава. Кадилакът беше паркиран на кръга. Елият не бе успял да се измъкне. Нито Елизабет и Ричард, нито готвачката. Сред хората в къщата имаше и 3 невоюващи. Присъствието на невоюващи страни прави всяка атака стократно по-сложна за осъществяване. А атаката, която се готвех да осъществя, и без това беше достатъчно сложна. Погледнах още веднъж. До кадилака беше паркиран черен Линкълн Таункар. До него, 2 тъмносини джипа Шевролет Събърбан. Пикапът на доставчиците го нямаше. Вероятно беше от задната страна, паркиран до вратата на кухнята. Или щеше да дойде по-късно. Или никога. Може би изобщо нямаше банкет. Може би аз бях объркал всичко, като бях разчел погрешно обстановката. Стоях и през ярката светлина на прожекторите над главата си се взирах напрегнато в полумрака около къщата. На входната врата не се виждаше охрана. Но пък в тази влага и студ човекът трябваше да е луд, за да виси на открито. Сигурно беше в антрето и гледаше навън през стъклото на вратата. В бившата стая на Дюк също не се виждаше никой. Но иначе прозорецът зееше широко отворен, точно както го бях оставил. Руската картечница продължаваше да виси на веригата. Погледнах още веднъж паркираните коли. С Линкълна бяха дошли максимум 4 души. С 2-та Събърбана, по 7. Общо 18, не повече. 15 или 16 официални гости и 2-3 души охрана. Но може би и тук грешах. Може би с всяка кола бе дошъл само шофьорът. Имаше един единствен начин да разбера. И тук започваше най-трудното. Трябваше да се промъкна през осветеното пространство. За миг си помислих да намеря шалтера и да го изключа.
но това щеше да означава да вдигна цялата къща под тревога. 5 секунди след като светлината угаснеше, някой щеше да вдигне телефона до портиерната и да се поинтересува какво става. А портиерът нямаше как да отговори на този въпрос, понеже не беше между живите. При това положение още в тъмнината на двора към мен щяха да тръгнат 15 въоръжени мъже. Не че беше чак такъв проблем да се скрия и да ги избегна. Проблемът беше, че не знаех точно кого да избегна и кого да спипам. Защото, допуснах ли и тази вечер Куин да ми се измъкне, беше сигурно, че няма да го видя повече. Така че се налагаше да действам на светло. При което имаше 2 възможности. Едната беше да се затичам право към къщата. Това щеше да сведе до минимум времето, през което щях да бъда осветен. Но пък щеше да означава бързо движение, а бързото движение привлича погледа. Другата възможност беше да пропълзя по цялата дължина на стената чак до брега. 60 метра с възможно най-бавен ход. Това щеше да е истинска мъка. Но като че ли беше по-добрият избор. Тъй като прожекторите бяха монтирани върху горния ръб на стената, светлинното им поле беше изместено леко напред спрямо основата й. Отдолу се получаваше нещо като тъмен тунел, неосветена триъгълна призма, заключена между стената и задния ръб на светлинния лъч. Можех да се опитам да пропълзя през него. Едва-едва. Като през цялото време щях да бъда в обсега на картечницата. Полека отворих задната врата. Върху самата сграда нямаше прожектори. Първият беше на 5 метра вдясно, където стената на портиерната преминаваше в оградната стена. Стъпих с единия крак навън и приклекнах. Извих глава надясно и се огледах за тунела. Тунел действително имаше. Беше около метър широк на нивото на земята, но на височината на главата ми се скосяваше почти до нула. А не беше и съвсем тъмен. От земята се отразяваше разсеяна светлина, някои от прожекторите не бяха точно насочени, да не говорим, че макар и слабо, светеха и назад през рефлекторите си. Така че тунелът, през който щях да пропълзя, в най-добрия случай можеше да мине за полуосветен. Отместих се малко в страни по колене и затворих вратата след себе си. Хванах във всяка ръка по един пърсуейдър, долепих рамо до основата на стената и зачаках. Ако някой от къщата бе видял вратата да се отваря, исках да му дам време да си помисли, че така му се е сторило. После бавно запълзях напред. Изминах около 3 метра. После се спрях. Направо заковах на място. По шосето се задаваше кола. Но не обикновен седан с 4 врати. Нещо по-голямо. Може би още един събърбан. Веднага смених посоката. С пръстите на краката си се издърпах заднишком до вратата на портиерната. Изправих се на колене, отворих я и пропълзях вътре. Поставих пушките на един стол и извадих беретата от джоба си. От външната страна на портата се чуваше ритмичният шум на голям 8-цилиндров двигател, работещ на празен ход. Взимай решение. Който и да беше отвън, очакваше портиерът да му отвори. Освен това можех да се обзаложа 10-1, че който и да беше отвън, щеше да познае, че аз не съм портиерът. Май спълзенето беше свършено. Щеше да се наложи да премина направо към шумната част, да застрелям хората в колата, да им я взема и да се добера до къщата, преди картечарят в стаята на Дюк да е успял да се прицели. След което да пробвам късмета си в суматохата. Пристъпих към вратата. Свалих предпазителя на беретата и си поех дъх. Имах предимството на изненадата. Вече знаех точно какво ще направя. Всички останали щяха да бъдат принудени да реагират. Което щеше да им струва време. После се сетих за камерата върху стълба на портата. И за видеомонитора. Можех да видя кого имам на среща си. Да ги преброя колко са. Предупреден означава въоръжен. Пристъпих към бюрото. Картината беше сива и зърнеста. На екрана се виждаше бял ван без прозорци. С надпис отстрани, Кист и Мейдън Кетеринг. Изпуснах въздуха от дробовете си. Тия поне не бяха длъжни да познават портиера. Пъхнах беретата в джоба си. Свалих си пълтото и якето. Смъкнах джинсовото яке от гърба на умрелия господин и си го сложих. Беше ми леко тясно, освен това беше изцапано с кръв. Но можеше да мине. Отворих вратата и излязох навън, като гледах да съм с гръб към къщата и да изглеждам, ако може, с 5 см по-нисък. Пристъпих към портата. Повдигнах резето си умрук, както бях виждал да прави поли. Отворих крилата. Белият ван се премести напред, докато се изравни с мен. Мъжът на седалката до шофьора свали стъклото. Беше със смокинг. Шофьорът също.
Още двама невоюващи. На къде? Запитаме мъжът. Вдясно и по край къщата. Вратата на кухнята е най-отзад. Стъклото се вдигна. Ванът потегли. Аз им махнах с ръка. Затворих портата. Прибрах се в портиерната и през прозореца проследих с поглед вана. Видях го как стигна до къщата, но на кръга вместо вляво към главния вход зави вдясно към гаражите. Фаровете му опипаха кадилака, линкълна и двата събърбана. Стоповете му проблеснаха за миг, после се загуби от погледа ми. Изчаках 2 минути. Исках да стане съвсем тъмно. После свалих якето на портиера, облякох собствените си дрехи и взех 2 парсуедъра от стола. Отворих вратата, измъкнах се навън, затворих я и се проснах по корем на земята. Притиснах рамо до основата на стената и запълзях напред както преди, като гледах да не обръщам лице към къщата. Пръстта беше камениста, малки камъчета се забиваха в коленете и лактите ми. Но основното ми усещане беше един смътен сърбеж ниско в гръбнака. Бях в обсега и вероятно на мушката на едно оръжие, което изстрелваше по 12,7 мм патрона в секунда. Сигурно в момента зад него стоеше някакъв намусен тип и ръцете му леко стискаха дръжките. Надявах се да не ме надроби още с първия откос. Нещо ми казваше, че няма да ме улучи. Предполагах, че първия откос ще го изстреля твърде високо или твърде ниско, а за втория аз щях да съм вече на крака и да тичам на зигзаг в тъмното. Продължавах да се придвижвам напред. Вече бях изминал 10 метра. 15. Пълзях бавно. Гледах лицето ми да е обърнато към стената. Надявах се, че в полумрака зад лъчите на прожекторите изглеждам като някаква неясна сянка. Инстинктите ми казваха точно обратното, да скоча и да побягна. Сърцето ми блъскаше силно. Вятърът ме брулеше безмилостно. Идваше право от към морето, спираше се в стената, после ме връхлиташе и сякаш се опитваше да ме изтъркали на светло. Продължавах да напредвам. Бях стигнал може би до средата. Бях изминал 30 метра, оставаха още толкова. Лактите ме боляха. Държах пушките високо, за да не се влачат по земята, и мускулите на ръцете също започваха да ме болят. Спрях да си почина. Притиснах се надолу. Опитвах се да приличам на голям камък. Рискувах и погледнах за миг към къщата. Беше спокойно. Огледах се напред и назад. Бях стигнал точката, от която нямаше връщане. Отново запълзях. С усилие на волята се движех бавно. Колкото по-далеч стигах, толкова повече сърбежът около гръбнака ми се усилваше. Дишах тежко. Бях на ръба на паниката. Адреналинът кипеше в мен, крещеше ми. Бягай, бягай. Задъхвах се, давех се и с мъка налагах на ръцете и краката си да се движат в синхрон и най-вече бавно. На 10 метра от брега си казах, че може би ще успея. Спрях и си поех дъх. Запълзях отново. После земята под мен се наклони и аз се заспусках. Стигнах до водата. Под лактите и коленете си усетих лепкава слузе стъкал. Малки вълнички се разбиваха в скалите и ме заливаха с пяна. Завъртях се под прав ъгъл наляво и се поспрях. Там, където бях, със сигурност не можеха да ме видят, но те първа трябваше да прекося 10 метра ярко осветена ивица земя. Отказах се да пълзя. Станах, приведох глава и затичах. Следващите 4 секунди ми се сториха като 4 човешки живота. Бях напълно ослепен. После отново потънах в гъст мрак, проснах се по очи и се заслушах. Не чувах нищо, освен бушуващото море. Не виждах нищо, освен лилавите петна в очите си. Препъвайки се, изминах още 10 крачки и отново спрях. Огледах се. Бях вътре. Усмихнах се в тъмното. Дръж се, Куин, казах си, идвам. 15. Преди 10 години го бях чакал цели 18 часа. Не се съмнявах нито за миг, че ще дойде. Седях в неговото кресло с Ругера в скута и чаках. През нощта не спах. Опитвах се дори да не мигам. Седях и не мърдах. Цяла нощ. До зори. И през цялата следваща сутрин. Пладне дойде и отмина. Аз седях и чаках. Той пристигна точно в 2 след обед. Чух как по шосето отвън се зададе автомобил и намали. Станах и пристъпих към прозореца. Беше червен понтяк под найем, приличаше до някъде на моята кола. Куин седеше зад вулана. Видях го ясно през стъклото. Беше стегнат, сресан и изтупен. Носеше сине риза с разтворена яка. Усмихваше се. Колата зави зад ъгъла на къщата и я чух как спря зад кухнята. Чакълът под колелата е изхрущя. Минах по коридора и се притиснах към стената до вратата на кухнята.
Чух ключа му да се превърта в ключалката. Вратата се отвори. Пантите жално изскърцаха. Той не я затвори зад себе си. Двигателят на колата работеше. Дори не си бе дал труд да го загаси. Нямаше намерение да се заседава. Чух стъпките му по линолеума. Бързи, ловки, уверени. Стъпки на човек, който е убеден, че печели играта. Мина през вратата и излезе в коридора. Аз го ударих с лакът в слепоочието. Той падна по гръб на пода, разперих пръсти и го стиснах за гушата. Оставих Ругера на пода и го цапардосах през лицето. Беше невъоръжен. Пуснах гушата му, той надигна глава и аз го ударих с длан под брадата. Темето му изкънтя на пода, той подбели очи. Отидох до кухненската врата и я затворих. Върнах се, хванах го за китките и го завлякох в дневната. Пуснах го на пода и го зашлевих два пъти през лицето. Насочих Ругера в главата му и го зачаках да се съвземе. Очите му се отвориха и първо се вторачиха в дулото на пистолета, а после и в мен. Бях с униформа, с всичките отличителни знаци за чин, ранки по деление, така че не му беше нужно много време, за да се досети кой съм и какво искам. «Чакай», каза той. «Какво да чакам?» «Грешиш». «Нима». «Не си разбрал». «Тъй ли?» Той закима. «Те взимаха подкупи». «Коите?» «Фраскони и Кол». «Тъй ли?» Отново кимна. А после той се опита да я измами. «Как? Може ли да се изправя?» Поклатих глава. Пистолетът в ръката ми не помръдваше. «Не може». «Това беше капан», каза той. «Исках да ги ожиля. Работех съвместно с Държавния департамент. Бях заложил мрежи срещу посолства на потенциално враждебни държави. И то срещу няколко едновременно, докато се хване нещо. А детето на Горовски?» Той поклати гневно глава. «Нищо му няма на детето, глупако. Горовски също беше част от сценария, всичко беше номер. В случай, че врагът реши да рови, ние ги изпипваме тия неща. В строга последователност, та ако някой реши да проверява, всичко да е точно. Пускахме им автентични материали и тъй нататък. Можеше да ни наблюдават. Какво искаш да ми кажеш за Фраскони и Кол? Бяха много добри. Сравнително бързо се насочиха към мен. Усъмниха се, че не съм чист. Това ме зарадва. Означаваше, че добре си играе ролята. После се изложиха. Дойдоха при мен и ми казаха, че ако им плащам на ръка, ще бавят разследването. Обещаха да ми дадат време да напусна страната. Мислеха си, че това ми е целта. И аз си казах, защо да не ги поразиграя малко. Хвърлиш ли мрежа, никога не знаеш предварително какво може да се хване. Колкото повече, толкова по-добре, нали така? Та аз почнах да им играя театър. Мълчах. Разследването вървеше бавно, не забеляза ли? Запита той. Положително си забелязал. Влачеше се с седмици. Като смола. И така, та чак до вчера, продължи той. Когато изработих сирийците, ливанците и иранците. И накрая едрата риба, и ракчаните. Казах си, че е време да прибера на топло и твоите хора. Поканих ги да дойдат за последната вноска. Бяха доста мандизи. Ама той Фраскони изведнъж поиска всичко за себе си. Удари ме по главата. Когато се съвзех, беше заклал малката. Луд човек, казвам ти. Добре, че имах пистолет в едно чекмедже, те го гръмнах. Тогава защо побягна? Защото превъртях нещо. Аз съм служител в Пентагона. Преди не бях виждал кръв. Освен това не знаех още кой от хората ти може да е замесен. Като нищо имаше и други. Фраскони и Кол. И ти си много добър, каза той. Дойде право тук. Кимнах. Спомних си биографията от 8 страници, написана с равния, четлив почерк на Доминик. Занятие на родителите. Дом, в който е прекарано детството. Чия беше инициативата? Запитах аз. Първоначално ли? На Фраскони, разбира се. Той беше по-старшият от двамата. А тя как се казваше всъщност? За миг очите му трепнаха. Кол, каза той. Кимнах отново. Ти бе отишла да го арестува с пълна парадна униформа, над лявата гръд с устав на черна табелка с името й. Кол, фамилно име, от което беше трудно да се определи дали е мъж или жена. При униформите на военнослужещи от женски пол табелката с името се нагласява според особеностите на фигурата и се центрова хоризонтално от дясната страна на височина между един и два пръста, от горното копче на куртката. Той бе прочел името и още на вратата. А малкото. Той се поколеба. Не си спомням. А на Фраскони.
При униформите на военнослужещи от мъжки пол табелката с името се центрова хоризонтално върху капачето на горния десен джоб на куртката, на равно разстояние между копчето и шева. Не си спомням, повтори той. Опитай. Не мога да си спомня, каза той. Това са подробности. Двойка, казах аз. Слаб. Моля. За цялостно представяне, казах аз. Скъсан си. Моля. Баща ти е бил железничар, продължих аз. А майка ти домакиня. Трите ти имена са Франсис Завиер Куин. Е, и? Ето така се води разследване, казах аз. Когато смяташ да прибереш някого, най-напред трябва да се поинтересуваш кой е и що е. Ти твърдиш, че си разработвал двамата в течение на седмици, а не си си дал труда да научиш дори собствените им имена. Не си отворил служебните им досиета. Не си си водил записки. Не си подал нито един рапорт. Той мълчеше. Фраскони през целия си живот нито веднъж не е проявил за две пари инициатива, продължих аз. Той не се сеща дори да се изпикае, ако не му наредиш. Нито един човек, който е запознат с случая, няма да каже Фраскони и Кол. Всеки би казал Кол и Фраскони. Ти не си чист от самото начало, това е ясно, както е ясно, че нито веднъж не си виждал моите хора до момента, в който са дошли в къщата ти да те арестуват. И тогава си ги убил. Като доказателство на думите ми той се опита да се изскубне и да окаже съпротива. Но аз очаквах това. В момента, в който се надигна от пода, отново го ударих, много по-силно от предишния път, много по-силно, отколкото имаше нужда. Беше в безсъзнание, когато го натиках в багажника на колата му. Беше в безсъзнание, когато го прехвърлих оттам в багажника на моята кола, зад изоставената край път на закосвалня. Потеглих на юг по шосе 101, после на първото кръстовище завих надясно, към Тихия океан. Спрях на една отбивка за някакъв плаж. По край шосето имаше метална мантинела до коляно, после още метър банкет и след това отвесна пропаст, в основата на която се разбиваха вълните. Гледката към океана беше фантастична. Край нас почти не минаваха коли. Може би по една на 2-3 минути. Това шосе явно не водеше за никъде. Отворих багажника и веднага го затръшнах в случай, че оня вътре се беше съвзел и се готвеше да ми скочи. Но нямаше нужда. Останал без въздух, той едва ли беше в съзнание. Когато го измъкнах и изправих на крака, коленете му се подгъваха като гумени. Заведох го до мантинелата и го оставих да погледа океана, докато се озъртах за евентуални свидетели. Нямаше жива душа. Обърнах го с лице към мен. Направих 5 крачки назад. Малкото име беше Доминик, казах аз. После го застрелях. 2 пъти в главата и веднъж в гръдния кош. Очаквах да падне на чакъла, след което да го довърша с един последен куршум в окото, преди да го хвърля в океана. Но от изстрелите тялото му се люшна назад, преметна се през мантинелата, закачи срамо последната педя американска земя и полетя в пропастта. Аз се хванах с една ръка за мантинелата, наведох се и погледнах надолу. Видях го как падна на скалите. Вълните се затвориха над него. Повече не се показа. Стоях и гледах цяла минута. Мислех си, 2 в главата, 1 в сърцето, 35 метрова пропаст, не може да е останал жив. Вдигнах гилзите си от земята. 10-18, дом, промърморих на себе си, обърнах се и закрачих към колата. 10 години по-късно аз се изкачвах опипом по скалите зад гаражите в бързо сгъстяващия се мрак. От дясната ми страна бушуваше прибоят. Вятърът духаше право в лицето ми. В такова време не очаквах да се натъкна на някого. Най-малкото зад къщата. Затова пристъпвах бързо, на штрек, но с вдигната глава, стиснал във всяка ръка по един пърсуейдър. Дръж се, Куин, идвам. Още щом заобиколих зад оградата около гаражите, видях пред себе си вана на фирмата за кетеринг, паркиран зад сградата, на същото място, където бе спрял Харли, за да разтовари прислужницата от багажника. Задните врати на вана бяха отворени и двамата доставчици с смокингите тичаха напред-назад и пренасяха порции. Металният детектор на кухненската врата изпискваше тихо при всяка тавичка от алуминиево фолио. Бях гладен. Вятърът довя до мен миризмата на топла храна. Двамата мъже с смокингите бяха навели глави напред, гледаха в краката си и не се интересуваха от нищо друго, освен час по-скоро да приключат. Но за всеки случай ги заобиколих отдалеч, по скалите по край прибоя, прескочих улея на Харли и продължих напред.
Когато се отдалечих от вана на доставчиците, доколкото беше възможно, свих към къщата и тичешком се добрах до другия заден ъгъл. Чувствах се превъзходно, безшумен и невидим. Като някаква първична сила, която връхлита от към морето, за да отмъщава и раздава възмездие. Застанах неподвижно и се загледах нагоре към прозорците, като се мъчех да определя кои са на трапезарията. Открих ги по ярката светлина, която струеше от тях. Промъкнах се и крадешком надникнах вътре. Първият човек, когато видях, беше Куин. Беше прав, с тъмен официален костюм. В ръката си държеше чаша. Косата му беше съвсем посивяла. Белезите на челото му розовееха, малки и лъскави. Изглеждаше леко попрегърбен. Леко понаедрял. Все пак бяха минали 10 години. До него беше застанал Бек. Също с тъмен официален костюм. Плътно до шефа. Срещу тях двамата стояха трима араби. И тримата ниски, с черни пригладени с брилянтин коси. Бяха облечени по-американски, с метално-сиви костюми от лъскав плат. В ръцете си и тримата държаха чаши с питие. Зад тях един до друг бяха застанали Ричард и Елизабет Бек и оживено разговаряха. Цялата сцена беше нещо като коктейл около грамадната маса преди започването на самата вечеря. Масата беше заредена с 18 коверта. Беше много официална. На всяко място имаше по 3 стъклени чаши и достатъчно лъжици, вилици и ножове, за да стигнат за една седмица. Готвачката, с бяла блуза и тъмна пола, обикаляше неуморно из помещението и разнасяше поднос с напитки. Явно за тази вечер и бе отредена ролята на келнерка. Сигурно нямаше опит с ориенталската кухня. Така и не видях Териса Даниел. Може би я пазяха за по-късно, може би по сценарий трябваше да изскочи от тортата. Останалите присъстващи в стаята бяха все мъже. Трима на брой. Вероятно най-доверените хора на Куин. Доста странна тройка. По нищо не си приличаха. Освен по това, че и тримата бяха с сериозни, каменни лица, което едва ли ги правеше по-опасни от куклата или Харли. И така, 18 коверта за 10 вечерящи. 8 души липсваха. Дюк, Харли, куклата и Емили Смит правеха 4-ма. Мъжът, който заместваше Поли в портиерната, сигурно беше петият. Оставаха още 3-ма. Един на входната врата, един на прозореца в стаята на Дюк и един, който най-вероятно пазеше Териса Даниел. Стоях до прозореца и гледах. В предишния си живот много пъти бях присъствал на официални вечери и коктейли. Те си имаха своето място в живота на една военна база, особено в по-затънтените краища на света. Можеше да се предположи, че сегашната вечеря ще продължи минимум 4 часа. През това време никой нямаше да излиза от помещението, освен може би до туалетната. В момента Куин говореше нещо. Погледът му куртуазно се местеше по-равно между тримата араби. Опитваше се да си дава вид, че нищо не се е случило. Усмихваше се, жестикулираше, заливаше се от смях. Изглеждаше като човек, който е убеден, че печели играта. Но това беше измамно. Плановете му бяха сериозно объркани. На един банкет за 18 гости се бяха явили 10. По моя вина. Наведох се под перваза на прозореца и запълзях на колене към кухнята. Без да се изправям, свалих палтото си и увих в него двата пърсуейдъра. Подпрях ги на стената, за да си ги намеря, когато ми потрябват. Изправих се и невъзмутимо влязох в кухнята. Металният детектор бипна на беретата в джоба ми. Вътре бяха само двамата доставчици, които се суетяха нещо с станиоловите опаковки. Аз им кимнах, сякаш там си живеех, и излязох в коридора. Стъпките ми потъваха в дебелия килим. Откъм трапезарията приглушено се чуваше коктейлна глъчка. От мястото си видях един мъж, застанал на пост до входната врата. Стоеше с гръб към мен, облегнат срамо на касата на прозореца, и гледаше навън през стъклото. От ярката светлина на прожекторите косата му изглеждаше като синкав ореол. Приближих се решително към него. Те или аз. Спрях се за миг зад гърба му. С дясната си ръка го стиснах за устата, а с кокълчетата на лявата подпрях основата на черепа му. После с дясната дръпнах рязко брадичката му нагоре, като едновременно натиснах напред с лявата. Четвъртият му шиен прешлен изпука, той се свлече, но аз го лових под мишниците, замъкнах го в будуара на Елизабет Бек и го стоварих на дивана. Доктор Живаго беше още там, на страничната масичка. Един обезвреден. Затворих вратата на будуара и поех към стълбището. Изкачих стъпалата бързо и безшумно. Пред стаята на Дюк се спрях.
На пода, на крачка навътре от вратата, лежеше Елият. Мъртъв. По гръб. Сакото му беше разтворено, предницата на ризата му надупчена като решето. Килимът около него беше черен от спечена кръв. Прескочих трупа, пристъпих навътре в стаята и видях причината за смъртта му. Руската картечница бе засякла. Той бе отговорил на първото обаждане на Дъфи и бе понечил да излезе от стаята, когато през прозореца бе видял приближаващите се коли. Сигурно тогава бе грабнал тежката картечница, натиснал бе спусъка и бе чул само глухо щракване. Руски буклук. В момента механикът я бе разглобил на пода и се опитваше да оправи подаващия механизъм. Беше така улисан в работа, че изобщо не ме забеляза, не чу стъпките ми. Те или аз. Двама обезвредени. Оставих го да лежи върху частите на картечницата. Дългата цев стърчеше настрани изпод тялото му като трета ръка. Надникнах през прозореца. Прожекторите на стената грееха все така ярко. Погледнах часовника си. От дадения ми 1 час бяха минали точно 30 минути. Слязох обратно долу. Минах по коридора. Безшумно като призрак пристъпих към вратата за мазето. Долу светеше. Слязох по стълбите. Минах през фитнес залата. По край пералното помещение. Извадих беретата от джоба си. Свалих предпазителя. Вдигнах я пред себе си, свих задъгъла и пристъпих към двете заключени стаи. Сега едната беше празна, вратата изееше, широко отворена. Вратата на другата беше затворена, пред нея имаше стол, а на него седеше хилав младеж. Беше вдигнал стола на задните му крака и се бе подпрял на стената. Като ме видя, очите му се разшириха. Устата му се отвори, но от нея не излезе звук. Не ми изглеждаше никак страшен. Беше по тениска с логото на Дел. Сигурно беше Трой, компютърният спец. Мълчи, ако искаш да останеш жив, казах аз. Той не гъкна. Ти ли си Трой? Кимна, без да проговори. Е, добре, Трой, казах аз. Пресметнах, че се намираме точно под трапезарията. Не можех да рискувам да стрелям с пистолет точно под краката им. Затова прибрах беретата в джоба си, стиснах го за врата и ударих главата му в стената. Веднъж, втори път. Той се свлече на пода. Може би само го бях приспал, а може да беше и мъртъв. Не че толкова ми пукаше за него. С ловкостта си на хакер Трой бе причинил смъртта на прислужницата. 3 обезвредени. Бръкнах в джоба му и извадих ключа. Отключих вратата. Териса Даниел седеше на дюшека. Тя се обърна и погледна към мен. Приличаше много на снимките, които Дъфи ми бе показала в стаята си в мотела сутринта на ден 11. Изглеждаше в добро здраве. Косата й беше измита и сресана. Беше цялата в бяло, като девица. С бяла рокля, бял чорапогащник и бели обувки. Кожата й беше светла, очите сини. Имаше вид на ритуална жертва. Спрях се за миг, не знаех как да постъпя. Не можех да предвидя реакцията й. Тя сигурно се бе досетила какво се иска от нея. Освен това не ме познаваше. За нея аз бях един от тях, дошъл да я поведе към алтара. А Териса Даниел беше добре обучен федерален агент. Ако й кажех да дойде с мен, може би щеше да започне да се бие. Може би дълго време бе очаквала подобен шанс. Но аз не исках да вдигам шум. Поне за сега. И тогава я погледнах в очите. Едната й зеница беше огромна. Другата малка като кърфица. Седеше неподвижно. Притихнала. Отпусната и зашеметена. Беше напълно упоена. Може би с някакъв модерен медикамент. Как се казваше оня препарат, дето разни мерзавци го дават на гаджетата си, преди да ги изнасилят? Рохипнол. Руфинол. Не можех да си спомня името му. Не разбирах от тия неща или от може би щеше да го знае. Дъфи и Вилянуева също. Прави хората примирени и послушни. Лягат по гръб и се оставят да вършиш с тях каквото ти скимне. Териса. Прошепнах аз. Тя не отговори. Добре ли си? Запитах шепнешком. Тя кимна. Добре съм. Можеш ли да ходиш? Да, отвърна тя. Ела с мен. Тя стана. Олюля се. Сигурно мускулите й бяха отслабнали. 9 седмици бе прекарала затворена в клетка. От тук, казах аз. Териса не се помръдна. Стоеше и ме гледаше. Протегнах ръка. Тя ми подаде своята. Кожата й беше суха и гореща. Да вървим, казах аз. Не поглеждай към човека на пода. Пред вратата се спрях. Пуснах ръката й, наведох се, завлякох Трой в стаята, затворих вратата и заключих. Отново хванах Териса за ръката и тръгнах по коридора. Тя беше много послушна, остави се да я водя.
Гледаше със стъклен поглед пред себе си и вървеше след мен. Завихме зад ъгъла и подминахме голямата перална машина. Прекосихме фитнес залата. Роклята й беше от коприна, с дентели. Държеше се за ръката ми, сякаш бяхме абитуриенти, тръгнали за бала. Заискачвахме се по стълбите. Стигнахме до най-горното стъпало. «Чакай ме тук», казах аз. «Не мърдай никъде без мен, чули?» «Чух», прошепна тя. «И да не вдигаш шум». «Няма», каза тя. Затворих вратата под носа и я оставих там, на най-горното стъпало на стълбите към мазето, с ръка на парапета, осветена в гръб от голата електрическа кружка. Огледах внимателно коридора и се върнах в кухнята. Двамата доставчици още се суетяха там. «Момчета, вие ли сте Кист и Мейдън?» запитах аз. По-близкият кимна. «Пол Кист», представи се той. Съдружникът му добави. «Крис Мейдън. Трябва да преместим вана, Пол», казах аз. «Защо?» «Защото пречи. Човекът ме погледна. Ама нали ти ми каза да го спра там?» «Не съм ти казвал да го оставиш там за постоянно». Той вдигна рамене, пресегна се към кухненския плот и ми подаде ключовете. «Както кажеш». Взех ключовете, излязох и погледнах отзад в карусерията на вана. От двете страни на товарното помещение имаше монтирани метални стелажи за таблите с храна. Между тях имаше тясна пътека, колкото да мине човек. Прозорци нямаше. Щеше да свърши работа. Без да затварям задните врати, аз седнах на шофьорската седалка и запалих двигателя. Изкарах го на заден ход до кръга пред къщата, там обърнах и отново на заден ход го прекарах до вратата на кухнята. Сега вече беше паркиран добре. Загасих мотора, но оставих ключовете в запалването. Върнах се в кухнята. Металният детектор бипна. «Какво ядат?» попитах. «Агнешки кебаб», каза Мейдън. «С рис, кускус и хумус. За ордьовър има сърми от лозови листа. За десерт баклава. С кафе. Това либийско меню ли е?» «Ориенталско. Яде се навсякъде. Аз си поръчвах същата вечеря за $1. Вие взимате по 55. Къде е било това? В Портланд ли?» «В Бейрут», отвърнах аз. Излязох в коридора и се огледах. Всичко беше спокойно. Отворих вратата към мазето. Териса Даниел ме чакаше, където я бях оставил. Подадох и ръка и тя се хвана за нея като автомат. «Да вървим», казах аз. Тя излезе в коридора. Затворих вратата зад нея. Поведох я към кухнята. Като я видяха, Кист и Мейдън се опулиха. Без да им обръщам внимание, аз отворих задната врата и я изведох навън. Тя потрепери от студа. Помогнах и да се качи в карусерията на вана. «Сега ме чакай тук», казах и. «Тихичко, чули?» Териса кимна и не каза нищо. «Ще затворя вратите», казах аз. Тя отново кимна. «Скоро ще те отведа от тук», продължих. «Благодаря», каза тя. Затворих вратите и се върнах в кухнята. Застанах неподвижно и се заслушах. От към трапезарията долиташе човешка глъч. Като на хора, които са се събрали да се забавляват. «Кога ще сядат да вечерят?» запитах аз. «След 20 минути», отвърна Мейдън. «Когато си допият аперитивите. За $55 сме включили и шампанско, нали разбираш?» «Добре де», казах аз. «Само не се обиждай». Погледнах часовника си. Бяха изтекли 45 минути. Оставаха 15. Време беше. Излязох обратно вън на студа. Качих се на вана и запалих. Подкарах бавно по край къщата, през кръга и по алеята за коли към портата. Без да бързам, излязох на шосето. Там дадох газ. Взимах бясно завоите. Като видях форда на Вилянуева, натиснах спирачките и спрях успоредно до него. Скочих от кабината Вилянуева и Дъфи вече бяха излезли да ме посрещнат. «Териса е отзад», казах аз. «Добре е, само дето е упоена». Дъфи стисна ръце в юмруци, после ги пусна, скочи върху мен и ме прегърна. Старецът се хвърли към задните врати на вана. Териса се свлече в ръцете му. Той я повдигна като малко дете. Дъфи я пое от него и той на свой ред ме прегърна. «Трябва да я закарате в болница», казах аз. «Ще я закараме в мотел», уточни Дъфи. «Не забравяй, че още сме нелегални». «Сигурна ли си?» «Ще се оправи», рече Вилянуева. Явно са й дали Руфинол. От техните приятелчета. Няма да я държи дълго. Ще го изпикае бързо. Дъфи прегръщаше Териса като родна сестра. Вилянуева прегръщаше мен. «Елият е убит», обявих аз.
Празничното им настроение мигом помръкна. От мотела се обадете на АТО, наредих аз. Ако аз не ви се обадя междувременно. Те ме изгледаха. А сега се връщам, казах. Обърнах вана и потеглих обратно към къщата. Тя се виждаше ясно в далечината. Прозорците играеха с жълтеникава светлина. Прожекторите на стената излъчваха синкаво сияние във вечерната мъгла. Ванът се бореше с насрещния вятър. План Б, реших аз. Кои не мой, но с останалите нека си блъска главата АТО. Спрях на кръга, обърнах и подкарах вана на заден ход по край къщата. Паркирах пред кухненската врата. Слязох, заобиколих и намерих пълтото си, където го бях оставил. Развих двата пърсуейдера. Облякох пълтото. Щеше да ми потрябва. Нощта беше студена, а до 5 минути очаквах да съм отново на път. Пристъпих към прозорците на трапезарията и погледнах вътре. Бяха спуснали завесите. Има логика, казах си аз. В бурна нощ, като тази с спуснати завеси, беше по-уютно. Някак си повече отиваше на дебелите килими, тъмната ламперия и бляскавото сребро върху ленената покривка. Вдигнах пушките от земята и влязох в кухнята. Металният детектор извръщя обидено. Двамата доставчици с смокингите нареждаха чинии с лозови сърми върху плота. Сърмите бяха тъмни, мазни и изглеждаха жилави. Колкото и да бях гладен, едва ли щях да се справя с тия разклатени зъби. Сигурно цяла седмица щях да ям само сладолед благодарение на Поли. Задръжте храната още 5 минути, става ли? Казах аз. Кист и Мейдън ме зяпнаха изумени. Ето ви ключовете, добавих аз и ги пуснах на плота до сърмите. Не ми трябваха повече. У мен беше връзката, която Бек ми бе дал. Смятах да изляза през главния вход и да взема кадилака. За по-бързо. И удобно. Измъкнах един нож от дървеното трупче на плота. Разпрах малко под платата на десния джоб на пълтото си, толкова, колкото да провра цевта на пърсуейдера. Пъхнах вътре като в кобур пушката, с която бях убил Харли, и хванах другата с две ръце. Поех си дъх. Излязох в коридора. Кист и Мейдън ме гледаха опулени. Най-напред проверих в туалетната. Нямаше никакъв смисъл да се появявам в трапезарията, ако Куин междувременно бе излязъл да се облегчи. Но в туалетната нямаше никой. Вратата на трапезарията беше затворена. Пак си поех дъх. И още веднъж. После ритнах с все сила вратата, нахълтах вътре и изстрелях две бренекета в тавана. Трясъкът беше като на зашеметяващи гранати. Две могъщи експлозии. По главите им се посипаха вари трески. Въздухът се изпълни с дим. Всички замръзнаха като статуи по местата си. Насочих пушката в гърдите на Куин. Ехото от изстрелите постепенно заглъхна. Помниш ли ме? Запитах аз. Елизабет Бек изпищя в настаналата тишина. Мина една секунда. Втора. Устата му се раздвижи. Видях те на улицата. В Бостън. Една събота вечер. Мисля, че преди две седмици. Опитай пак. Лицето му беше напълно безизразно. Явно не ме помнеше. Открили му амнезия, бе казала Дъфи. Нещо неизбежно в условията на мозъчна травма. Допуснали, че действително може да не помни нищо около самия инцидент, както и от предходните ден-два. Аз съм Ричард. Държа да си спомниш. Той погледна безпомощно към Бек. Малкото име беше Доминик, казах аз. Той се облещи насреща ми. Очите му се разшириха. Сега вече знаеше кой съм. Лицето му се промени. Остана без кръв и се изкриви от ярост. И от страх. Двата белега от 22 калибровите куршуми побеляха като тебешир. За миг си казах да се прицеля точно между тях. Щеше да бъде доста ефектен изстрел. Ти наистина ли се надяваше, че няма да те открия? Запитах аз. Може ли да поговорим? Каза той. Устата му беше суха. Не, отвърнах аз. Говорил си цели 10 години повече, отколкото ти се е полагало. Всички тук сме въоръжени, рече Бек. Гласът му звучеше оплашено. Тримата араби ме гледаха. По лъщящите им от брилентин коси бяха полепнали парченца мазилка. Тогава кажи на хората си да не стрелят, наредих му аз. Няма нужда от излишни жертви, освен него. Хората заотстъпваха назад. Върху масата продължаваше да се рони прах от тавана. Парче мазилка бе счупило една от чашите. Аз се изместих в страни, за да подкарам лошите в една посока и да ги държа заедно на мушката. Същевременно се надявах Елизабет, Ричард и готвачката да минат от другата страна. До прозореца щяха да са в безопасност.
Те ме разбраха без думи, по движенията на тялото ми, и макар масата да остана между нас, всички се скупчиха точно там, където ги исках. Малката им компания послушно се раздели на две групи, от 8 и от 3 души. А сега всички се дръпнете в страни от мистер Завиер, наредих аз. Всички се подчиниха, освен Бек, който остана плътно до него. Тогава забелязах, че Куин го държи за лакътя. Стискаше го и го дърпаше пред себе си. Използваше го като жив щит. Тия куршуми са дебели колкото пръста ми, казах му аз. Докато виждам един пръст ивица от тялото ти, няма как да се скриеш. Той не отговори. Само продължи да тегли Бек за ръката. Бек се съпротивляваше. В очите му се четеше страх. Сцената беше почти статична, като в забавен кадър. Имах чувството, че Куин ще спечели схватката. За 10 секунди той бе успял да издърпа Бек наполовина пред себе си. Лявото рамо на Бек вече закриваше неговото дясно. И двамата трепереха от усилието. Въпреки че Пърсуейдърът имаше пистолет на ръкохватка вместо приклад, аз го вдигнах до рамото си и се прицелих. «Още те виждам», извиках. «Не стреляй», чух гласа на Ричард Бек зад гърба си. Звучеше някак особено. Хвърлих бърз поглед зад себе си. Едно мигновено извръщане на главата, след което отново се обърнах напред. Но и за този кратък миг успях да видя, че Ричард държи в ръка берета. Същата като тази в джоба ми. Беше насочена в главата ми. Стоманата беше прясно смазана. Дребни капчици масло блестяха неприятно на светлината на полилея. Бях успял да различа дори елегантния гравиран надпис отстрани – Пиетро Берета. Също и малката червена точка, която показваше, че предпазителят е свален. «Прибери пистолета, Ричард», казах аз. «Не и докато баща ми е в опасност», отвърна той. «Пусни го, Куин», казах аз. «Не стреляй, Ричард», извика момчето. «Ще те застрелям пръв». Куин вече бе успял да се скрие почти изцяло зад Бек. «Не стреляй», извика отново Ричард. «Прибери пистолета», повторих аз. «Няма». «Прибери го». «Няма». Вслушвах се внимателно в гласа му. Той стоеше неподвижно. Не мърдаше. Бях запомнил точно местоположението му. Знаех под какъв ъгъл трябва да се извъртя. Проиграх всичко в главата си. Обръщам се, стрелям, презареждам, обръщам се, стрелям. За секунда и четвърт можех да очистя и двамата. Куин нямаше да успее да реагира. Поех въздух в дробовете си. После си представих Ричард. В съзнанието си видях глупавата му прическа, отрязаното ухо, дългите костеливи пръсти. Представих си как тежкото бренеке разкъсва гръдния му кош, смила вътрешните му органи и ги издухва през гърба му с огромната си кинетична енергия. Не можех да го направя. «Прибери пистолета», казах отново аз. «Няма». «Моля те». «Няма». «Така помагаш на тях». «Помагам на баща си». «Него няма да го нараня». «Не мога да рискувам. Той ми е баща». «Елизабет, кажи му». «Не мога», каза тя. «Той ми е съпруг». «Пат. Дори по-лошо». Нямах полезен ход. Не можех да застрелям Ричард. Не ми го позволяваше съвестта. Следователно не можех да стрелям и по Куин. А от друга страна, не можех да си призная, че няма да стрелям по Куин, защото останалите 8 веднага щяха да ми извадят пистолети. Сигурно щях да очистя неколцина, но рано или късно някой от тях щеше да очисти мен. Нямаше как да отделя Куин от Бек. Той за нищо на света нямаше да пусне Бек и да дойде с мен, за да го убия. Пат. План В. «Прибери пистолета, Ричард», казах аз. Заслушах се. «Няма», отвърна той. Не беше помръднал. Отработих отново движението. Обръщам се, стрелям. Поех си въздух. Обърнах се и стрелях. На две педи вдясно от Ричард, в прозореца. Куршумът увлече завесите с себе си и помете стъклата на прозореца заедно с рамката. Аз пробягах 3 крачки и скочих с главата напред през зейналата дупка. Претърколих се 2 пъти, завит в разкъсаната кадифена завеса, изправих се на крака и побягнах. Право към скалите. След 20-на метра се обърнах и застанах неподвижно. Остатъците от завесата се вееха на вятъра. От прозореца струеше жълтеникава светлина. Видях няколко силуета, скупчени зад разбитото стъкло. Видях движение, завесата, силуетите, преливащи се сенки. После чух изстрели. Срещу мен проблясваха дула на пистолети. Отначало 2, после 4, 5. И още. Във въздуха свистяха куршуми.
Удряха се в скалите и рикошираха сред гроздове от искри. Около мен се посипаха дребни камъчета. Изстрелите звучаха странно приглушено. Като пуканки или тапи от шампанско, удавени сред воя на вятъра и грохота на бушуващия океан. Коленичих и вдигнах пушката. Изведнъж стрелбата престана. Вдигнах пръста си от спусъка. Завесата изчезна. Някой я бе откъснал от корниза. Светлината от полилея ме заливаше. Видях Ричард и Елизабет. Тълпата ги избута напред, към прозореца. Ръцете и на двамата бяха извити зад гърбовете им. Видях лицето на Куин зад рамото на Ричард. Държеше пистолет и се целеше в мен. «Хайде сега, стреляй да те видя!» Изкрещя той. Вятърът отнесе гласа му назад. Чух как седмата вълна се стовари върху скалите зад мен. Вятърът подхвана пръските и яростно ги плисна в гърба ми. Зад Елизабет различих един от хората на Куин. Лицето й беше изкривено от болка. Той я стискаше за рамото. В другата му ръка също имаше пистолет. Видях как още една ръка с пистолет се протегна отвътре и доизби стъклата от рамката на прозореца. Залитайки, Ричард пристъпи напред, вдигна крак и стъпи на перваза. Куин го блъскаше в гърба, докато го избута навън. Без да го пуска, излезе след него. «Хайде де, застреляй ме!» Изкрещя отново той. Зад тях тялото на Елизабет се издигна нагоре. Една дебела мъжка ръка я държеше през кръста. Краката я ритаха във въздуха. Ръката я постави на земята и после я дръпна назад, за да прикрива мъжа зад нея. Виждах лицето й в мрака, побеляло от ужас. Изкривено от болка. Запристъпвах назад. От прозореца излизаха още фигури. Като пчели от кошер. Строиха се в плътна група като клин. Избутани напред един до друг, Ричард и Елизабет образуваха върха на клина, който запристъпва към мен. Виждах пет пистолета. Отстъпвах зад нишком, а клинът настъпваше. Пистолетите отново взеха да стрелят. Явно не искаха да ме улучат. Целта им беше да ме заклещят натясно. Започнах да броя изстрелите. Пет пистолета с заредени пълнители, това правеше поне 75 патрона. Или дори повече. До момента бяха изстреляли не повече от 20. Оставаха им още много. Освен това огънят им беше координиран. Целеха се вляво и вдясно от мен, в скалите, на равни интервали по 2 секунди. Напредваха като машина. Като някакъв танк с броня от човешки тела. Изправих се в цял ръст, като продължих да отстъпвам зад нишком. Клинът се приближаваше. Ричард беше отдясно, Елизабет отляво. Избрах си един от мъжете зад Ричард, леко вдясно от него, и се прицелих. Мъжът ме видя и се прилепи още по-плътно към останалите. Клинът се сби и стъня. Превърна се в тясна колона. И продължи да настъпва. Нямах възможност за изстрел. Отстъпвах зад нишком, крачка по крачка. Стока на лявата си обувка напипах ръба на улея. Вълните се разбиваха зад гърба ми. Придошлата вода заливаше стъпалата ми. Чакъл и дребни камъчета потракваха в кухините при оттичането й. Дръпнах и десния си крак назад, докато се изравни с левия. Закрепих се на ръба. Видях усмивката на Куин. Белите му зъби проблеснаха в мрака. А сега кажи лека нощ. Изкрещя той. Остани жив, дочакай следващата минута. От колоната се протегнаха ръце. 6 или 7 едновременно, във всяка пистолет. Дулата бяха насочени към мен. Очакваха заповед. Чух как седмата вълна се разби в краката ми. Заля глезените ми и помете брега на метри пред мен. Водата се спря за секунда и после тръгна назад, с безразличния ритъм на метроном. Погледнах към Елизабет и Ричард. Виждах лицата им. Поех си дълбоко дъх. Помислих си, те или аз. Пуснах пърсуейдъра и се хвърлих зад нишком във водата. След шока от ледения океан усетих още нещо, чувството, че сякаш падам от висока сграда. Само дето не беше свободно падане. Сякаш ме бе засмукала някаква добре смазана тръба, в която тялото ми поддържаше равномерна скорост и ъгъл на спускане. С известно ускорение. Напред с главата. След като паднах в океана по гръб, за част от секундата не се случи нищо. Усещах само ледената вода в ушите, очите и носа си. Тя щипеше устните ми. Намирах се на около 2 педи под повърхността, но не се движех. Уплаших се, че може да изплувам. Да им кацна право на мушката. Те сигурно вече се бяха събрали около улея с насочени пистолети. Но тогава почувствах как косата ми се изправя. Беше едва доловимо, почти приятно усещане. Все едно някой внимателно я разресваше в страни и нагоре от скалпа.
Сякаш нечии силни, но нежни ръце ме ловиха за лицето и започнаха да ме дърпат към бездната, отначало леко, после по-силно. И още по-силно. И все по-силно. Усетих как шията ми се изпъна назад. После ръцете и гръдният ми кош се издължиха. Сякаш станах някак по-висок. Ръцете ми се отделиха от тялото и изведнъж, без усилие от моя страна, се вдигнаха нагоре, над главата. Тялото ми описа дъга и се понесе към дъното. Все едно някой отдолу ме бе вързал с ластик, който навиваше на гигантска мъкъра. Не виждах нищо. Не знаех дори дали очите ми са отворени или затворени. От студа сетивата ми бяха притъпени, а налягането върху тялото ми беше равномерно от всякъде, така че чувството ми за допир почти бе изчезнало. Върху мен не действаха никакви физически сили. Усещах тялото си като втечнено. Сякаш участвах в научно-фантастичен експеримент по телепортиране. Нямах размер, само ръст. Като въже, 10 метра широко и един пръст в диаметър. От всякъде ме обграждаше мрак и студ. Задържах дъха си. Отпуснах се. Извих шия още по-назад, за да усещам как водата гали скалпа ми. Изпънах пръстите на краката си. Протегнах ръце над главата си. Извих гръбнака си назад. Разперих длани. Почувствах някакво неземно спокойствие. Бях като изстрелен куршум, който пори въздуха. Усещането беше приятно. После нещо стегна гръдния ми кош и разбрах, че се давя. Инстинктивно започнах да се боря с течението. Превъртях се с краката напред. Пълтото ми се обърна нагоре. Обхванат от паника, аз го свалих, като се премятах и ритах. Пълтото ме плесна през лицето и се загуби в мрака. Свалих якето. То също изчезна, издърпано от водата. Изведнъж усетих страхотен студ. Все още потъвах стремително надолу. От налягането ме заболяха тъпанчетата. Ушите ми пищяха. Преобръщах се с забавени движения в пространството. Невидимият ластик ме дърпаше към дъното по-бързо, отколкото някога се бях движил. Колко ли широка беше тази тръба? Не знаех. Започнах да ритам, да размахвам отчаяно ръце и да търся нещо, за което да се заловя. Сякаш бях попаднал в тресавище, в плаващи пясъци. Не потъвай повече. Ритах, извивах се във всички посоки и търсех опора. Пазарях се със себе си. Съсредоточи се. Намери края на тръбата. Залови се за нещо. Запази спокойствие. Остави се за всяка педия преместване в страни да те завлича още 5 метра надолу. Спрях за момент, колкото да се ориентирам, и заплувах равномерно. И с всички сили. Сякаш тръбата, която ме всмукваше, беше спокойната повърхност на басейн, аз се състезавах с други. Сякаш за награда победителят получаваше хубаво момиче, удобен шезлонг на верандата и студено питие. Колко ли време потъвах? И това не знаех. 15-ина секунди максимум. А можех да задържам дъха си до една минута. Успокой се тогава. Плувай. Намери опора. Тази тръба все трябваше да има край. Не стигаше до другия бряг на океана, я. Ако беше така, Португалия щеше отдавна да е под водата. И половин Испания. От налягането ушите ми бучаха. Накъде ли бях обърнат? Това нямаше значение. Достатъчно беше да се изскубна от течението. Продължавах да плувам с всички сили накъдето можех. И тогава усетих съпротивата му. Докато преди едва ме насочваше напред, изведнъж течението яростно затегли тялото ми. Сякаш ревнуваше, че искам да му избягам. Стиснах зъби, ритах и махах с ръце. Сякаш се опитвах да пълзя по гладък пот с 1000 тона тухли на гърба. Дробовете ми горяха. Изпуснах мехурче въздух през устните си. Продължавах да ритам, опитвах се да се заловя за невидими опори. 30 секунди. Вече се давех. Съзнавах го. Силите ме напускаха. Дробовете ми бяха празни. Гръдният ми кож беше смазан. Отгоре ме натискаха милиони тонове вода. Усещах, че лицето ми е изкривено от болка. В ушите ми гърмяха фанфари. Стомахът ми беше набуца. Лявото ми рамо, там, където Поли ме бе ударил, плъмтеше. В ушите ми звучеше гласът на Харли. До сега никой не се е върнал. 40 секунди. Никакъв напредък. Някаква невидима сила ме бе запокитила към дълбините. Скоро щях да се ударя в дъното. Продължавах да ритам. Посягах с ръце да се хвана за нещо. 50 секунди. Ушите ми се пръскаха. Главата ми се пръскаше. Устните ме боляха, притиснати към зъбите. Бях обхванат от ярост. Куин бе успял да се отскубне от прегръдката на океана. А защо аз да не можех? Продължавах да ритам отчаяно.
Цяла минута. Пръстите на ръцете ми бяха сковани от студ. Очите ми горяха. Повече от минута. Мятах се и се гърчех във водата. Ритах и се борех. Намерих края. Беше все едно да се хванеш за телеграфен стълб от препускащ влак. Пробих невидимите стени на тръбата и изведнъж едно друго течение ме грабна за ръцете, удари ме по главата, запремята ме като перце и изведнъж усетих как плувам в някаква друга вода, неподвижна, бистра и още по-студена. А сега мисли. Накъде е горе? Използвах последните си зрънца воля и спрях да се съпротивлявам. Оставих се водата да ме носи. Опитвах се да определя посоката. Не мърдах. Дробовете ми бяха празни. Устните ми бяха като заварени. Не можех да дишам. Тялото ми беше равно по тегло с водата. Затова не се движех. Бях се слял с океана. Бях малка капка сред десетки кубически километри океанска вода. Отворих очи. Заоглеждах се наоколо, нагоре, надолу, встрани. Извивах се и въртях шия във всички посоки. Не се виждаше нищо. Навсякъде плътен мрак. Сякаш се намирах в открития космос. Сред нищото. Никаква светлинка. Никой не се е върнал. Усетих лек натиск върху гръдния си кош. И малко по-слаб отзад върху гърба. Прецених, че се нося по очи във водата. Висях в пространството. Като при това се издигах нагоре, съвсем бавно, с гърба напред. Съсредоточих се. Запечатах това усещане в съзнанието си. Определих положението си в пространството. Извих гръбнак назад. Загребах с ръце. Заритах с крака. Протегнах се нагоре към повърхността. А сега действай. Без да си поемаш дъх. Ритах бясно. Загребвах жадно вода с ръцете си. Стисках устни. Нямах въздух. Изпънах шия и обърнах лице нагоре, така че носът и устата ми да се подадат първи над повърхността. Колко още оставаше? Над мен беше черен мрак. Нямаше нищо. Бях потънал на километри под повърхността. Нямах въздух. Щях да умра. Отворих устни. Устата ми се напълни с вода. Изплюх част, останалата глътнах. Ритах. Пред очите си виждах лилави петна. Главата ми бучеше. Имах треска. Тялото ми ту гореше, ту замръзваше, ту го усещах като увито в дебел пухен орган. Безчувствено. Престанах да ритам. Бях почти сигурен, че съм умрял. Отворих уста, за да дишам. Вдишах морска вода. Гръдният ми кош я изкашля навън с мощен спазъм. Отново вдишах, отново издишах. Дробовете ми бяха пълни с морска вода. Ритнах още веднъж. За повече нямах сили. Едно последно ритване. С всичките сили, които ми бяха останали. После се отпуснах, затворих очи и започнах да дишам вода. След половин секунда главата ми проби повърхността. Усетих въздуха по лицето си като ласка на любима жена. Отворих уста, гръдният ми кош се сви, над главата ми бликна фонтан вода и още докато падаше на едри капки върху лицето ми, дробовете ми жадно засмукаха въздух. След този момент единствената ми цел беше да задържа лицето си над повърхността, потопено в сладък, студен кислород. Ритах, плясках, пръхтях, кашлях, плюех и дишах. Разперих ръце, изчаках краката ми да изплуват хоризонтално до повърхността, отпуснах се по гръб и задишах равномерно с отворена уста. Гледах собствения си гръден кош как се издига и спуска, пълни и изпразва. Движеше се невероятно бързо. Почувствах се уморен. И отпуснат. И зашеметен. Мозъкът ми беше останал без кислород. Цяла минута се оставих водата да ме подхвърля, като само дишах. Постепенно зрението ми се избистри. Видях над себе си неясните очертания на облак. Главата ми се проясни. Подишах още малко. Вдишвах, издишвах, вдишвах, издишвах със свити устни и пухтях като локомотив. Главата ме болеше. Плясках с ръце, за да се задържа на повърхността и се оглеждах за хоризонта. Не го виждах. Вълните ме подмятаха, тялото ми се издигаше и спускаше като тапа по 3-4 метра нагоре-надолу. Изчаках следващата висока вълна и когато бях нагребена и се огледах. Не се виждаше нищо. Вълната ме подмина и аз отново се озовах в бездната зад нея. Нямах представа къде съм. Обърнах се на 90 градуса вдясно и зачаках следващата. Тя ме издигна нагоре и аз погледнах пред себе си. Отново нищо. Нито кораб, нито яхта, нито светлинка. Бях насред Атлантическия океан. Той ме носеше неизвестно къде. До сега никой не се е върнал. Обърнах се на 180 градуса. Следващата вълна ме издигна и аз погледнах пред себе си. Отново нищо. Изчаках следващата и когато бях нагребена и погледнах назад. Оказа се,
че съм на стотина метра от брега. Виждах ясно къщата. Различавах осветените прозорци. Също и стената. Прожекторите й сияеха в синкаво сред леката мъгла. Повдигнах ризата до раменете си. Беше подгизнала от вода и ми тежеше. Поех си дълбоко дъх. Обърнах се по корем и заплувах. 100 метра. Всеки щогоде приличен олимпийски състезател може да преплува 100 метра за 45 секунди. Както и всеки щогоде приличен пловец от някой училищен отбор може да измине разстоянието за една минута. Докато на мен ми бе нужен близо четвърт час. Започнал бе отлив. Аз се връщах назад. По едно време имах чувството, че все пак ще се удавя. Но най-накрая се добрах до брега, обгърнах с ръце една гладка, заоблена скала, покрита с слус от водорасли, и се опитах да се задържа. Морето си оставаше бурно. Големи вълни връхлитаха брега с неумолимото постоянство на метрономи, размазваха лицето ми в гранита. Не ми пукаше. Радвах се на ударите, приветствах болката. Обичах я тази скала. Останах вкопчен в нея около минута и половина, после запълзях по край брега към заграждението с гаражите, полупотопен във водата. Когато стигнах зад стената, изпълзях нагоре на лакти и колене. Претърколих се по гръб. Останах така известно време, загледан в небето. Ето че един се върна, Харли. Вълните все още ме застигаха, някои ме заливаха до кръста. Оттласнах се назад. Сега стигаха само до коленете ми. Отново се претърколих по корем. Полежах малко, притиснал лице до скалите. Усещах тялото си като напомпано с въздух. Умирах от студ. Пълтото ми го нямаше, якето ми също, както и двата пърсуейдъра и беретата. Изправих се. По мен се стичаше вода. Олюлявайки се, направих няколко крачки. В ушите ми прозвучаха думите на Лион Гарбър. Това, което не ни убива, ни прави по-силни. Той ни бе казал, че тази мисъл е на Кенеди. Докато аз по-скоро смятах, че е на Ницше и че в оригинал гласи. Това, което не ни унищожава, ни прави по-силни. Успях да направя още две крачки, облегнах се на зида и повърнах няколко литра солена вода. След това сякаш се почувствах малко по-добре. Размахах ръце, разтърсих крака, заподскачах, докато кръвообращението ми се възстанови, а водата се отцеди от дрехите ми. После пригладих назад мократа си коса и си поех бавно и дълбоко въздух. Издишах, поех отново. Страхувах се да не се закашлям. Гърлото ме болеше от студа и от солената вода. После тръгнах по край зида и завих зад ъгъла. Намерих моята падинка и за последен път измъкнах стария си вързоп. Дръж се, Куин, идвам. Часовникът ми още работеше. Часът, който си бях определил, отдавна бе изтекал. Дъфи сигурно се бе обадила на АТО още преди 20 минути. Но те нямаше да реагират веднага. Съмнявах се, че имат оперативно бюро в Портланд. Вероятно най-близкото беше в Бостън. Нали оттам бяха изпратили прислужницата. Така че разполагах с достатъчно време. Ванът на доставчиците го нямаше. Явно вечерята бе отменена. Но останалите коли си бяха по местата, Кадилакът, Линкълнът, двата Събърбана. В къщата все още имаше 8 врагове. Плюс Елизабет и готвачката. Не знаех към коя категория да причисля Ричард. Като се придържах плътно до сградата, надникнах поред във всички прозорци. Готвачката разтребваше в кухнята. Кист и Мейдън бяха оставили всичките си неща. Наведох се и пропълзях под перваза. Трапезарията беше опустошена. Вятърът, който влизаше свободно през счупения прозорец, бе вдигнал ленената покривка и бе разпилял навсякъде счупени чаши и чинии. В тавана над масата зееха две огромни дупки. Мазилката, изпадала от тях, беше навятана през пипоъглите. Не бих се очудил, ако двата куршума от пърсуейдъра се бяха спрели чак в покрива на сградата. Открих тримата либийци и хората на Куин в квадратната стая, където бях играл руска рулетка. Седяха около дъбовата маса и се гледаха. Лицата им бяха изопнати от шока. Но нямаха вид на хора, които се готвят да предприемат нещо. Можех да разчитам да останат по местата си известно време. Пропълзях под перваза и продължих нататък. Свих зад ъгъла и надникнах в будуара на Елизабет. Тя беше там. С Ричард. Някой бе изнесъл трупа от стаята. Елизабет седеше на дивана и забързано говореше нещо. Не можех да чуя какво, но Ричард я слушаше напрегнато. Пропълзях под перваза и продължих нататък. Бек и Куин бяха в кабинета. Куин се бе разположил в коженото кресло, а Бек стоеше прав пред шкафа с автоматите.
Беше пребледнял и умалушен, докато Куин отново изглеждаше като човек, който владее положението. В ръката си държеше незапалена пура. Превърташе я между пръстите си и се готвеше да отреже края с сребърно ножче. След като обиколих цялата сграда, се озовах отново пред кухнята. Влязох безшумно. Металният детектор не гъкна. Готвачката не ме чу, кога застанах зад нея. Запуших устата и с ръка я повлякох към кухненския шкаф. След постъпката на Ричард бях решил да не рискувам. В едно от чекмеджетата намерих ленена кърпа, свих я на топка и я натиках в устата й. С друга кърпа й вързах китките. С трета глезените. Оставих я, седнала неудобно на пода до мивката. Извадих още една кърпа от чекмеджето и я натъпках в джоба си. После отворих вратата и излязох в коридора. Къщата беше тиха. Едва долавях гласа на Елизабет Бек. И то, защото вратата на будуара й беше открехната. Извън това не се чуваше никакъв звук. Отидох право при кабинета на Бек. Отворих вратата, влязох и я затворих зад гърба си. Отвътре ме посрещна облак тютюнев дим. Куин току-що бе запалил пурата си. Стори ми се, че прекъснах смеха му. Като ме видя, замръзна от ужас. Изражението на Бек си остана същото, намусено и умалушено. Двамата ме гледаха, без да мърдат. Ето ме отново, казах аз. Долната челюст на Бек увисна. Аз се възползвах и му приложих удара с цигарата. Челюстта му се затвори с трясък, главата му се отметна назад и той падна възнак върху напластените килими на пода. Беше напълно приличен удар, но далеч не най-доброто, на което бях способен. Все пак Ричард му спаси живота. Ако не бях толкова уморен от плуването, с такъв удар със сигурност щях да го убия. Куин се хвърли върху мен. Пусна пурата си на пода и още преди да бе станал от стола, ръката му посегна към джоба. Аз го пресрещнах с удар в стомаха. Въздухът излезе с свистене от дробовете му и той падна на колене, превит на две. Ударих го по главата и го свалих по корем. Приклекнах зад гърба му и го натиснах с коляно между плешките. «Не дай», каза той. «Моля те». Подпрях с длан тила му. Извадих длетото от обувката си и го забих зад ухото в мозъка му, бавно, полека, сантиметър по сантиметър. Той беше мъртъв още преди острието да бе влязло до половина, но аз продължих да забивам, докато опря до дръжката. Оставих го да стърчи. Избърсах дръжката с кърпата от джоба си и уморено се изправих. 10-18, дом, промърморих на себе си. Настъпих горящата му пура. Извадих ключовете на Бек от джоба му и се плъзнах безшумно в коридора. Минах през кухнята. Готвачката ме проследи с поглед. Заобиколих къщата, клатушкайки се, седнах зад вулана на кадилака, запалих двигателя и потеглих на запад. След половин час бях в мотела на Дъфи. Открих я в стаята на Вилянуева заедно с Териса Джастис. Териса Даниел я нямаше вече. И не беше облечена като кукла. Бяха и дали халата от банята. Беше изкъпана. Съвземаше се бързо, изглеждаше отпаднала и унила, но приличаше на човек. На федерален агент. Като ме видя, на лицето й се изписа ужас. Отначало си помислих, че не знае кой съм. Помнеше ме единствено от подземието. Може би си мислеше, че съм един от онези. Но после аз се видях в огледалото на гардероба и разбрах какъв е проблемът. Бях мокър от глава до пети. Целият треперех, тялото ми се тресеше. Кожата ми беше бледа като на мъртвец. Раната на устната ми се беше разтворила и посиняла по краищата. Лицето ми беше насинено там, където вълните ме бяха блъскали в скалата. В косата си имах водорасли, ризата ми беше покрита с зеленикава слуз. Паднах в морето, казах аз. Никой не проговори. Ще си взема душ, продължих. След малко. Обадихте ли се на АТО? Дъфи кимна. Идват. Полицията на Портланд вече е обградила склада. Скоро ще отцепят и шосето за брега. Измъкна се тъкмо на време. Откъде? Запитах аз. Никъде не съм бил. Вилянуева кимна. Ти не съществуваш. Ние поне не те познаваме. Благодаря, отвърнах аз. Стара школа, каза той. След душа се почувствах по-добре. И на вид имах известно подобрение. Само дето нямах дрехи да се преоблека. Вилянуева ми даде един комплект от своите. Бяха ми леко къси и леко широчки. Използвах стария му шлифер, за да се прикрия. Загърнах го плътно около себе си, понеже още ми беше студено. Поръчахме пица. Всички умирахме от глад. Аз бях и жаден, от солената вода. Ядохме и пихме. Не можех да прехапя с зъби кората на пицата.
Само облизах каквото имаше отгоре. След около час терисажа Стис отиде да си легне. Стисна ми ръката. Много учтиво ми каза лека нощ. Нямаше абсолютно никаква представа кой към. От Руфинола я изтрита краткосрочната памет, обясни ми Вилянуева. После започнахме да говорим по същество. Дъфи беше много потисната. Преживяваше истински кошмар. Беше загубила трима агенти при неразрешена операция. Освен това не можеше за своя защита да каже, че е спасила Териса. Понеже поначало не бе трябвало да я замесва. Напусни тогава, казах аз. Премести се в АТО. Ти им сервира на готово най-голямата услуга, без да са ти я искали. На ръце ще те носят. Смятам да се пенсионирам, каза Вилянуева, навъртях години и ми писна от всичко. Аз няма как да се пенсионирам, каза Дъфи. Вечерта преди ареста, в ресторанта, Доминик Кол ме бе запитала. Защо вършиш всичко това? Не я разбрах какво има предвид. Защо какво? Защо вечерям с тепли? Не, защо си станал военен полицай? Би могъл да работиш където си поискаш. В специалните части, в разузнаването, във въздушно-преносимите войски, в бронетанковите, където ти душа иска. Ти също. Знам. Както знам и защо върша тъкмо това. Но бих искала да знам и защо ти го вършиш. За пръв път някой ми задаваше този въпрос. Понеже винаги съм искал да бъда полицай, казах аз. Но ми бе отредено да стана военен. Семейна традиция, друг решаваше вместо мен. Така че накрая станах военен полицай. Това не е отговор. Защо изобщо си искал да станеш полицай? Вдигнах рамене. Такъв съм си. Обичам да оправям нещата. Какви неща? Да се грижа за хората. Да гледам на малкия човек да му е добре. Това ли било? От грижа за малкия човек? Поклатих глава. Всъщност не. Не бих казал, че ми пука особено за малкия човек. Просто мразя големия. Мразя самодоволни типове, които си мислят, че всичко им е позволено. С други думи, ти вършиш това, което трябва, но не защото трябва, а по някакви свои причини. Кимнах. Важното е, че се опитвам да върша това, което трябва. Причините всъщност нямат значение. Резултатът е важен. И с мен е така, каза тя. Опитвам се да върша това, което трябва. Нищо, че всички ни мразят и никой не ни помага, и никой не ни благодари в последствие. Мисля, че да вършиш това, което трябва, само по себе си е цел в живота. Или поне така трябва да бъде, не мислиш ли? Ти нали направи това, което трябва? Запитах Дъфи 10 години по-късно. Тя кимна. Да, направих го. Не се съмняваш, че е така, нали? Не, каза тя. Сигурна ли си? Напълно. Ами успокой се тогава, заявих аз. Трябва да си доволна и на това. А не да очакваш някой да ти помага и в последствие да ти благодари. Тя помълча известно време. А ти направи ли това, което трябва? Можеш да не се съмняваш, отвърнах аз. С това разговорът приключи. Дъфи бе завела Териса в стаята на Елиот. Тери Вилянуева си беше в неговата, за мен оставаше стаята на Дъфи. Заедно с Дъфи в нея. Тя явно се чувстваше неудобно заради това, което ми бе казала преди. За липсата ни на професионализъм. Но не знам дали се опитваше да си вземе думите назад, или да ги повтори с нова сила. Не бой се, казах аз. Прекалено съм уморен. И този път и го доказах. Не защото не опитахме. Започнахме дори доста добре. Тя ми показа ясно, че оттегля предишните си възражения. Показа ми, че е по-щастлива да приеме, отколкото да откаже. Аз се зарадвах, защото тя много ми харесваше. Така че започнахме нелошо. Съблякохме се и легнахме заедно в леглото. Спомням си, че я целувах толкова силно, че устата ме заболя. Но това е последното, което си спомням. В този момент съм заспал. Като мъртвец. 11 часа непрекъснат сън. Когато се събудих, всички си бяха тръгнали. Всеки от тях бе поел към неясното си бъдеще. Бях сам в стаята, сам с спомените си. Наближаваше обяд. През шторите нахлуваше слънчева светлина, във въздуха танцуваха златни прашинки. Резервният костюм на Вилянуева бе изчезнал от облегалката на стола. На негово място имаше пазарска торба, пълна с евтини мъжки дрехи. Изглеждаха, сякаш сами точно по мярка. Сюзан Дъфи имаше набито око. Вътре имаше два пълни комплекта. Един за студен климат и един за горещ. Тя не знаеше на къде смятам да поема.
Затова се бе погрижила за двете възможности. Практична жена. Помислих си, че ще ми липсва. Поне на първо време. Облякох дрехите за горещ климат. Другите просто ги оставих в стаята. Казах си, че ще ида с кадилака на бег дома 95. До паркинга след Кенебънг. Там щях да го изоставя. Предполагах, че все ще намеря някой да ме качи на стоп. М95 е дълго шосе, минава откъде ли не. И стига чак до Майами.